13. Арарат, 2675 година. Залата за срещи се намираше дълбоко навътре в кораба, в сферичната камера, която някога бе представлявала огромният команден център на безкрая. Сега процесът на стигането до него наподобяваше изследване на голяма пещерна система, студени лабиринти от виещи се коридори, спираловидни тунели, кръстопътища и шахти, от които ти се завиваше свят. Имаше отекващи подкамери и клаустрофобично тесни места. Странни, смущаващи израстъци излизаха от стените, тук прокажена пяна, там маса, ужасяващо напомняща гниеща белодробна тъкан. Някакви мазнини капеха непрестанно от тавана по пода. Скорпион избягваше пречките и процеждащите се течности с лекота, родена от практиката. Знаеше, че всъщност в ексудациите на кораба няма нищо опасно, в химическо отношение бяха направо безинтересни, но дори за него, който бе живял в мълч, отвращението беше изключително силно. Ако корабът беше единствено механичен обект, щеше да го понесе. Не можеше обаче да се избегне фактът, че голяма част от онова, което виждаше, произлизаше по някакъв тайнствен начин от спомена за биологичното тяло на капитана. Въпрос на семантика беше дали ходи по кораб, придобил известни биологични свойства, или по тяло, уголемило се до размерите и формата на кораб. Не го интересуваше кое беше по-точното, и двете вероятности го изпълваха с погнуса. Скорпион стигна до залата за срещи. След сумръка в коридорите тя му се стори поразително светла и чиста. Бяха добавили към оригиналната сферична командна кабина фалшив пот и подходящо голяма дървена конферентна маса. Над масата като огромен полилей висеше подновен проектор, на който се редуваха схематични изгледи към планетата и намиращото се непосредствено около нея въздушно пространство. Клавейн чакаше, облечен с твърдата черна униформа, която не би изглеждала възмутително демоде в нито един момент от последните 800 години. Беше позволил на някой да направи вида му още по-спретнат, бръчките и сенките по лицето му бяха останали, но благодарение на неколкочасовия сън беше по-лесно да познаеш в него някогашния Клавейн. Той поглаждаше добре подрязаната си брада, подпрял единия си лакът върху огледалната черна повърхност на масата. С другата барабанеше по дървото. Нещо явно те задържа, а, Скорп? Попита меко той. Имах нужда да размисля за момент. Клавейн го изгледа и после наклони глава. Разбирам. Скорпион седна. Бяха му запазили място близо до Васко, сред по-голяма група от официални представители на колонията. Клавейн седеше на председателското място на масата. От лявата му страна беше Блъд, чието мощно тяло заемаше два пъти повече място от нормалното. Както обикновено, Блъд успяваше да изглежда като гангстер, нахлул с взлом насред някаква част на сбирка. В едното си копито държеше нож, с чието връх почистваше ноктите на другото и пускаше изкараната оттам мръсотия на пода. В ярък контраст с него беше Антоанет Бакс, седнала от дясната страна на Клавейн. Скорпион я познаваше от последните си дни в Казам Сити. Тогава тя беше млада, току-що излязла от юношеската възраст. Сега беше на 42-3 години, все още привлекателна според него, но с натежали очертания на лицето и миниатюрни бръчици в ъгълчетата на очите. Единствената константа, която тя вероятно щеше да отнесе в гроба, бяха луничките по носа. Винаги изглеждаха така, сякаш бяха току-що нарисувани. Косата и сега беше по-дълга, прибрана от челото назад и с асиметричен път. Носеше сложни бижута местно производство. На времето Бакс беше превъзходен пилот, но напоследък не бе имала кой знае колко възможности да лети. Тя се жалваше от този факт с добро чувство за хумор, но междувременно вършеше доста работа за колонията. Беше се оказала много добър посредник. Антоанет Бакс беше омъжена. Съпругът и Зейвиер Лио беше малко по-възрастен от нея, а черната му коса, вече прошарена с сребърни нишки, бе вързана на тила на скромна опашка. Имаше малка, почти козя брадичка и два пръста по-малко на дясната ръка в резултат на индустриална злополука, станала на доковете 15-ина години преди намесването им в събитията. Лио беше истински гений с всичко механично, особено когато ставаше дума за кибернетични системи. Скорпион винаги се беше разбирал добре с Зейвиер. Той бе сред малкото хора, които наистина не виждаха прасе, когато разговаряха с него, а само друга душа с склонност към механиката, с която можеше наистина да си поговори.
Заявир отговаряше за централния запас от машини, контролирайки ограничените и намаляващи резерви на колонията от функциониращи слуги роботи, автомобили, летателни апарати, помпи, оръжия и совалки. Технически това беше чиновническа работа, но когато и да му се обадеше, Скорпион го заварваше с запретнати ръкави. И в 9 от всеки 10 случая със знанието и таланта си Лио успяваше да помогне и да ги измъкне от затруднение. Дублът седеше Полин сухой, бледа, призрачна фигура, която изглеждаше или преследвана от нещо невидимо за другите, или пък самата тя бе призрак. Ръцете и гласът ти трепереха постоянно, а епизодите и на преходно умопомрачение бяха всеизвестен факт. Преди години, под патронажа на един от най-таинствените индивиди в Казам Сити, тя бе работила по проект за местно изменение на квантовия вакуум. Беше станал инцидент и вследствие на страховитите възможности, които предполага един квантово-вакуумен преход, Сухой бе видяла нещо страшно, нещо, от което за малко не си беше изгубила разсъдъка. Дори сега почти не беше в състояние да говори за случилото се. Казваха, че прекарвала времето си, като шиела шарки по килими. Следващият беше Орка Круз, една от старите съдружнички на Скорпион от дните му в Мълч, едноока, но все така с остър като бръсначум. Тя беше най-трудният човек сред хората, които познаваше, включително и Клавейн. Двама от някогашните съперници на Скорпион бяха допуснали грешката да подценят Орка Круз. Следващия път, когато Скорпион чу за тях, беше за погребението им. И днес, както обикновено, тя беше облечена в черни кожени дрехи, а любимото й оръжие бе поставено на масата пред нея и тя барабанеше салените си ногти по богато орнаментираното му дуло. Скорпион смяташе, че този жест е по-скоро недодялан, но никога не беше подбирал съдружниците си според тяхната изисканост. В помещението имаше още 12-ма високо поставени членове на колонията, трима от които пловци от секцията за контакт с жъглерите. Телата им бяха гладки като на видри, нашарени от слаби зелени индикации за биологична намеса. Всички бяха с туники без ръкави, подчертаващи широчината на раменете и впечатляващо развитите им мускули. Изключително сложният рисунък на татуировката им обозначаваше някаква неразгадаема иерархия, имаща смисъл само за други пловци. Скорпион не ги обичаше особено. Те не само имаха достъп до един блестящ свят, който той самият, като прасе, никога нямаше да познае. Те се държаха надменно и пренебрежително към всички, включително към останалите хора. Не можеше обаче да се отрече, че бяха полезни и в известен смисъл имаха право да се държат така. Бяха виждали места и неща, които никой друг никога нямаше да види. Тъй като бяха ценни за колонията, налагаше се да ги търпят и толерират. Останалите 9-ма високо поставени членове на колонията бяха по-възрастни от пловците. Всички те бяха напуснали Ризургам като зрели индивиди. Тези длъжности се заемаха от различни лица, които се сменяха във времето, но Скорпион си бе поставил за цел да ги познава всички, с интимната слабост към подробности относно личността им, която пазеше единствено за близките приятели и кръвните си врагове. Знаеше, че това достойно за уредник на музей познаване на факти около личността е една от силните му страни, компенсация за неспособността му да мисли в перспектива. Затова го смущаваше силно мисълта, че в помещението има човек, за когото не знае почти нищо. Ана Хори седеше срещу него, придружена от доктор Валенсин. Скорпион нямаше власт над нея, нямаше представа кои са слабостите й. Тази липса на информация го смущаваше като липсващ зъб. Клавейн се изправи, помагайки си с ръце. Не смятам да говоря много. Всичко, което видях до този момент, показва, че Скорпион се е справил блестящо с управлението през моето отсъствие. Нямам намерение да заемам неговото място като ръководител, но ще ви предложа помощта, която съм в състояние да окажа в настоящата криза. Вярвам, че всички сте имали време да прочетете резюмето, което направихме с Скорпион въз основа показанията на Хори. Прочетохме ги, обади се един от бившите колонисти, брадат, пълен мъж на име Халат. Съвсем друг въпрос е дали ще вземем на сериозно някое от тях. Тя наистина прави някои необичайни твърдения, съгласи се Клавейн, но това само по себе си не би трябвало да ни изненадва, особено като имаме предвид нещата, които ни се случиха, след като напуснахме Йеллоустоун. Живеем в необикновени времена. Обстоятелствата около нейното пристигане са малко изненадващи.
Не става дума само за твърденията, отвърна Халат. А и за самата Хури. Тя е била заместничката на Иля Волева. Това надали е най-добрата препоръка, ако питате мен. Клава им вдигна ръка. Волева може да е навредила на твоята планета, но според мен изкупи греховете си с последното, което направи. Тя може и да си мисли така, настоя Харат, но дарът на изкуплението е по-скоро за тези, срещу които е прегрешението, отколкото за грешника. Според мен тя си остава военно престъпник, а Ана Хури е нейн съучастник. Това е твоето мнение, съгласи се Клавейн, но според законите, в съответствие с които всички се съгласихме да живеем по време на евакуацията, нито Волева, нито Хури трябва да бъдат държани отговорни за някакви престъпления. Единствената ми грижа в момента са показанията на Хури и дали да действаме в съответствие с тях. Един момент, намеси се Хури, когато Клавейн седна. Може би пропускам нещо, но не трябва ли още някой да участва в тази малка организация? Кого имаш предвид? Попита Скорпион. Кораба, разбира се. Този, в който по една случайност седим. Скорпион почеса нагънатата кожа между челото и обърнатия си нагоре нос зурла. Нещо не разбирам. Капитан Браниган доведе всички ви до тук, нали? Възкликна Хури. Това не му ли дава право на място край тази маса? Може би не си обърнала внимание, обади се Полин Сухой. Това не е вече кораб. Това е местна забележителност. Права си да питаш за капитана, намеси се Антоан Едбокс и дълбокият ти глас незабавно привлече вниманието. Опитваме да установим някакъв диалог с него почти от приземяването на безкрая. Отрупаните изпръстени пръсти бяха скръстени върху масата, ногтите й бяха лакирани в ярко химическо зелено. Той обаче не желая да говори. Тогава значи капитанът е мъртъв. Промълви Хури. Не. Отговори Бокс, като се огледа внимателно. Той все още се проявява от време на време. Полин Сухой се обърна отново към Ана. Може ли да попитам още нещо? В показанията си твърдите, че Рио Монтоар и неговите съюзници, нашите съюзници, са осъществили важни пробиви в много области. Двигатели, които не могат да бъдат открити с никаква апаратура, кораби, които не могат да бъдат видени, оръжия, прекосяващи пространство-времето. Впечатляващ списък. Слабият, уплашен глас на Сухой винаги създаваше впечатление, че притежателката му всеки момент ще избухне в смях. Още по-впечатляващ, като се има предвид за колко ограничено време сте направили всички тези открития. Това не са открития, обясни Хури. Прочети резюмето. Ора ни даде ключовете, за да направим тези неща, това е всичко. Ние не сме откривали нищо. Нека поговорим за Ора, намеси се Скорпион. Всъщност, нека се върнем в самото начало, когато нашите две сили се разделиха около Делта Павонис. Зодиакална светлина пострада сериозно, това го знаем всички. Поправката обаче не би трябвало да отнеме повече от 2-3 години на авторемонтните му системи, стига да се захранват с достатъчно суровини. Ние обаче чакаме тук вече 23 години. Какво ви забави толкова? Поправката продължи повече, отколкото очаквахме, обясни Хури. Беше трудно да си доставяме суровини, когато инхибиторите контролираха толкова голяма част от системата. Но определено не и цели 20 години, каза Скорпион. Не, но след като прекарахме там няколко години, стана ясно, че не сме изправени пред непосредствена опасност от преследване от инхибиторите, ако се намираме в близост до Хадес, преобразуваната неутронна звезда. Това означаваше, че разполагаме с повече време за нейното изучаване. В началото се страхувахме, но инхибиторите неизменно стояха далеч от нея, сякаш нещо там не им допадаше. Всъщност, Сторн вече се бяхме досетили за това. Разкажи ни малко повече за Торн, предложи меко Клавейн. Всички усетиха промяната в гласа й. Торн беше лидерът на съпротивата, човекът, затруднявал живота на представителите на режима до появата на инхибиторите. Вие с Волева завързахте някакви взаимоотношения с него, нали? Попита старецът. Торн беше нашият начин да накараме хората да приемат помощта ни да ги евакуираме. Поради това се наложи да общувам доста с него. В крайна сметка двамата се опознахме добре. Тук Ана замълча. Спокойно, не е нужно да бързаш за никъде, насърчи я Клавейн с мекота, каквато Скорпион не беше чувал в гласа му напоследък.
Веднъж глупавото любопитство привлече двама нистори прекалено близо до инхибиторите. Те ни заобиколиха и дори започнаха да пъхат сондите си в главите ни, пиейки нашите спомени. И тогава нещо, някаква същност, се намеси и ни спаси. Каквото и да беше, изглежда, се намираше някъде около Хадес. Нищо чудно да беше дори удължение на самия Хадес, друг вид сонда. Скорпион потупа резюмето пред себе си. Ти докладва за контакт с човешко съзнание. Беше Дан Силвест, отвърна тя, същото себично копеле, което сложи началото на всичко това. Знаем, че е открил път към матрицата Хадес преди доста години, използвайки същия маршрут, по който са се движили амарантинците, за да избягат от инхибиторите. И мислиш, че Силвест, или онова, в което се е превърнал, се е намесил, за да спаси Тепиторн? Поинтересува се Клавейн. Знам, че е така. Когато неговото съзнание докосна моето, в мен избухна. Да го наречем разкаяние. Сякаш най-сетне си бе дал сметка какъв неудачник е бил и какво зло е сторил в името на любопитството. Все едно бях готова, по някакъв незначителен начин, да започна да поправям извършеното. Клавейн се усмихна. По-добре късно, отколкото никога. Той обаче не можеше да прави чудеса, продължи Ана. Пратеникът, който Хадес изпрати до Рок, за да ни помогне, беше достатъчен, за да сплаши машините на инхибиторите, но успя единствено да ги затрудни, колкото да ни даде възможност да се върнем при Иля. Но това поне беше знак, че ако искаме да направим нещо във връзка с инхибиторите, трябва да потърсим помощ в Хадес. Някой от нас трябваше да се върнат вътре в него. И ти беше сред тях. Попита Клавейн. Да. Направих го по същия начин като преди, защото знаех, че действа. Не като Силвест, през предната врата в обикалящото около Хадес нещо, а чрез падане към звездата. С други думи, като умреш. Оставих се да бъда разкъсана от гравитационното поле на Хадес и после събрана отново вътре в него. Не си спомням нищо от това и съм благодарна, че е така. Скорпион виждаше ясно, че дори Хори няма почти никаква представа какво всъщност се е случило с нея при влизането и в Хадес. От предишния й разказ за случилото се ставаше очевидно, че според нея вътре в звездата бяха възстановили физическото й тяло и го бяха запазили в миниатюрен, потрепващ мехур от плоско пространство време, за да не пострада от убийственото гравитационно поле на неутронната звезда. Може би случаят действително беше такъв. Но беше напълно възможно и това да е фантастична измислица, създадена за нея от нейните домакини, бивши човешки същества. Единственото, което в крайна сметка имаше значение, бе, че съществува начин да се общува с съществата в матрицата Хадес и може би, дори още по-важно, начин за връщане обратно в реалния свят. В главата на Скорпион се въртяха подобни мисли, когато личното му средство за комуникация иззвъня дискретно. Той се изправи до масата и Хори прекрати монолога си. Раздразнен от прекъсването, Скорпион вдигна апарата пред лицето си и произнесе. Надявам се, че позвъняването е наистина основателно. Гласът, който прозвуча от другата страна, беше далечен и тънък. Позна, че е на часовия от оръжие на сигурността, който ги беше посрещнал при кацането. Реших, че ще искате да знаете за това, сър. Давай по-бързо. Докладвано е за привидение трети тип на 587. Най-високият от почти 6 месеца. Сякаш имаше нужда да му го казва. Кой го е видял? Пол Фри, работник по поддръжката на Трюма. Скорпион понижи глас и притисна микрофончето на слушалките още по-близо до устата си, за да не го чуе никой. Какво е видял Пол Фри? Обичайното, сър, не много, но достатъчно, за да ни бъде доста трудно да го накараме да слезе толкова дълбоко отново. Разпитай го, запиши всичко, което каже, дай му да разбере, че не трябва да говори с никого за това. Ясно? Да, сър. После му намери друга работа. Скорпион направи пауза, обмисляйки намръщено последствията от това. Всъщност, аз също бих искал да поговоря с него. Не го оставяй да напуска кораба. Без да чака отговор, той прекъсна връзката, върна слушалките обратно в апаратчето и се върна до масата. Седна и даде знак на Хори да продължи разказа си. За какво беше това? Попита тя. Нищо, за което трябва да се притесняваш. Но аз се притеснявам. Прасето усети остра болка между очите.
Напоследък често получаваше главоболие, а ден като този определено не помагаше. Някой докладвал за привидение, отвърна той, една от дребните прояви на капитана, за които спомена Антоанет. Не означава нищо. Така ли? Аз се появявам, той се появява, а ти мислиш, че не означава нищо? Хори поклати глава. Аз знам какво означава, дори вие да не знаете. Капитанът разбира, че тук долу става нещо сериозно. Болката между очите му се разшири малко. Скорпион стисна с палеца и показалеца си кожата между зурлата и челото си. Разкажи ни за Силвест, произнесе с преувеличено търпение той. Ана въздъхна, но направи, каквото я помоли. В звездата имаше нещо като комитет за посрещането ни, съставен от Силвест и неговата съпруга, точно такива, каквито ги бях видяла последния път. Дори стаята изглеждаше същата, научен кабинет, пълен с стари кости и апаратура. Но усещането беше друго. Сякаш участвах в някаква светска игра, но бях единствената непосветена в нейните тайни. Вече не говорех с Силвест, ако изобщо някога бях говорила с него. Някакъв шарлатанин. Обади се Клавейн. Не. Говорех с истинския обект. Сигурна съм. Но същевременно това не беше Силвест. Все едно. Слизаше на моето ниво, слагаше маска, за да мога да разговарям с нещо познато. Знаех, че това не е цялата история. Даваха ми успокоителния вариант, като махаха плашещите детайли. Според мен Силвест мислеше, че не съм способна да понеса онова, в което се беше превърнал в действителност след всичкото това време. Усмихна се. Изглежда, мислеше, че ще ми взриви ума. И не е изключено, след като е прекарал 60 години в матрицата Хадес, отсъди Клавейн. Но все пак, продължи Хори, не мисля, че всъщност имаше действителна измама. Във всеки случай, нищо, което не беше абсолютно необходимо в името на здравия ми разум. Разкажи ни за по-късните си посещения, каза Клавейн. Ходех сама първите няколко пъти. После вече винаги с някой друг, Риомон Тор, Торн или някой доброволец. Но винаги и ти. Попита Клавейн. Матрицата ме приемаше. Никой друг не искаше да рискува да влезе в нея без мен. Не ги виня. Клавейн направи пауза, но за всички присъстващи беше очевидно, че има какво още да каже. Но Торн умря, така ли? Както винаги, падахме към неутронната звезда, поде Хори, и тогава нещо ни удари. Може би енергиен заряд от заблудено оръжие, никога няма да разберем със сигурност. Може би обикаляше около Хадес от милиони години или пък бе нещо от инхибиторите, нещо, което бяха рискували да поставят толкова близо до звездата. Не беше достатъчно да унищожи капсулата, но достатъчно, за да убие Торн. Ана спря да говори и в стаята се възцари неловко мълчание. Скорпион огледа присъстващите и забеляза, че всички са свели глави. Никой не смееше да гледа към Хори, дори Халат. Ана продължи разказа си. Звездата ме улови жива, но Торн беше мъртъв. Тя не успя да събере онова, което бе останало от него, в живо същество. Съжалявам, промълви едва чуто Клавейн. Има още нещо, прозвуча също толкова тихо гласът на Ана. Продължавай. Част от Торн все пак оцеля. Любихме се при дългото падане към Хадес и така, когато влязох в звездата, отнесох част от него със себе си. Бях бременна. Клавейн не отговори веднага, за да позволи на думите и да си свършат работата и да им даде достойното пространство, което заслужаваха. И детето на Торн. Ер, отвърна Хори. Бебето, което ми открадна Скейт. Детето, което дойдох да взема от тук. 14. Арарат, 2675 година. Стаята, в която бяха казали на Пол Фри да изчака Скорпион, беше едно от по-големите складови пространства, използвани от управата на трюмовете, отделът, натоварен с това да поддържа по-низките нива на кораба колкото се може по-сухи. Извитите стени на помещението имаха някакво лъскаво сиво-зелено покритие, втвърдено до жилаво, наподобяващо восък образование. Гладкият под беше ламаринен. За него с дебели болтове беше закрепено малко, очукано бюро, върху което лежаха пепелник, стъкленица, пълна до половината с нещо като катран, и частите от няколко разглобени трюмни помпи. Върху тях, както си помисли Скорпион, беше подпрян шлем от скафандър с античен дизайн с олющена сребриста боя.
Седналият зад бюрото Полфри пушеше цигара след цигара с зачервени от умора очи, с разчорлени редки черни коси, между които се виждаше загорелият му от слънцето скалп. Носеше гъщеризон в цвят каки с много джобове, а около врата му, на изтъркани въженца, висеше дихателен апарат. Разбрах, че си видял нещо, започна Скорпион, като придърпа друг стол, чието крака изскърцаха ужасно по металния пот, и седна на него обратно, така че облегалката остана между разтворените му крака, но с лице към своя събеседник. Така и казах на шефа. Сега вече мога ли да се прибирам? Твоят шеф не ми даде особено ясно описание. Искам да знам малко повече. Скорпион му се усмихна. Тогава всички ще можем да се приберем по домовете си. Полфри смачка поредната цигара. Защо? Не може да се каже, че ми вярваш, нали? Главоболието на Скорпион не беше намаляло. Защо смяташ така? Всички знаят, че не вярваш в видения. Мислиш, че просто си намираме причини да се чупим от задълженията в дълбоките нива. Вярно е, че шефът ти ще трябва да уреди някакъв нов детайл за тази част на кораба, вярно е също така, че не вярвам на всички доклади, стигащи до бюрото ми. Много от тях обаче съм склонен да приема сериозно. Те често следват определен модел, струпани са в една част на кораба или се движат нагоре-надолу в поредица съседни нива. Като че ли капитанът се фокусира върху даден район и се придържа към него, докато постигне, каквото е намислил. Виждал ли си го преди? За пръв път, отвърна Полфри. Ръцете му трепереха. Пръстите му бяха възлести, ярко-розовите им кокълчета напомняха пришки, които ще се пукнат всеки момент. Кажи какво видя. Бях сам. Най-близкият екип беше три нива по-нататък и оправяше друг проблем с помпите. Бях слязал да видя един агрегат, защото подозирах, че прегрява. Носех куфърчето с инструментите. Не възнамерявах да оставам дълго долу. Никой не обича да работи в толкова ниски нива, особено пък сам. Мислех, че политиката е никой да не бъде изпращен сам под ниво 600. Така е. Какво тогава правеше там самичък? Ако се придържахме към правилата, корабът щеше да се наводни само след около седмица. Ясно. Постара се гласът му да прозвучи изненадано, но чуваше същата история десетина пъти всяка седмица, из цялата колония. Всеки мислеше, че единствено неговият екип работи до изнемога. Колективно цялата колония залиташе от една трудно овладяна криза към друга. Но само Скорпион и шепа от неговите помощници го знаеха. Ние не си губим времето с работнически книжки, реши да изясни Полфри, сякаш това трябваше да е следващата мисъл на неговия събеседник. Защо не ми разкажеш за привидението? И така, беше слязал да видиш сгорещената помпа. Какво се случи? Съгълчето на окото си забелязах някакво движение. В началото не можах да разбера какво е, там долу е тъмно, а осветлението ни не работи толкова добре, както би трябвало. Човек си въобразява много неща, така че не си изкарва акъла веднага, когато помисли, че е видял нещо. Но когато насочих светлината натам и се вгледах както трябва, се уверих, че наистина има нещо. Опиши го. Приличаше на машина. Железария. Стари механизми за помпи, стари части от слуги. Жици. Кабели. Неща, които може би лежат там от 20 години. Видял си някакви машинни части и си решил, че е привидение. Не беше само машинария, отвърна отбранително Полфри. Всичко беше организирано, събрано, свързано в нещо по-голямо. С човешка форма. Просто стоеше там и ме наблюдаваше. Чули приближаването му? Не. Както казах, това бе само старо желязо. Може би си беше стояло там през цялото време, очаквайки да го забележа. И когато го забеляза, какво се случи тогава? То ме погледна. Главата, беше съставена от стотици дребни частици, се раздвижи, сякаш ме поздравяваше. И видях нещо в лицето, нещо подобно на изражение. Не беше просто машина. Там имаше ум. Определена цел. И додаде, макар да не беше нужно, тази работа изобщо не ми се понарави. Скорпион барабанеше с върховете на пръстите си по облегалката на стола. Ако тази информация ще ти помогне, видял си привидение от трети тип. Тип 1 е локализирана промяна в атмосферните условия на кораба, необяснимо движение на въздуха или падане на температурата. Те са най-разпространените и за тях се докладва почти всекидневно. Вероятно само една част имат нещо общо с капитана.
Няма човек, на който да не му се е случвало да се натъкне на някоя от тях, каза Полфри. Втори тип е малко по-рядък. Дефинираме го като разпознаваем говорен звук, дума, част от изречение или дори цяло твърдение. Отново има елемент на несигурност. Ако си оплашен и чуеш воя на вятъра, лесно е да си въобразиш някоя и друга дума. Не беше такова. Не, очевидно не. Което ни отвежда до проява от трети тип, физическо присъствие, преходно или не, което се проявява или чрез локална физическа промяна на корабната тъкан, поява на лице в стената например, или посредством съвместна изява на някакъв механизъм или група механизми. По всички личи, че си видял именно такова нещо. Звучи много успокояващо. Би трябвало. Мога да ти кажа също, че въпреки слуховете за противното, никой никога не е пострадал от срещата с привидения и че много малко работници са виждали трети тип повече от веднъж. Това все пак няма да ме накара да сляза отново долу. Аз и не искам това от теб. Ще ти бъде дадена някаква друга задача на по-високите нива на кораба или на сушата. Колкото по-скоро изляза от този кораб, толкова по-добре. Добре. В такъв случай въпросът е уреден. Скорпион понечи да стане, столът му отраска пода. Това ли е? Попита Полфри. Ти ми каза всичко, което е нужно да знам. Полфри бъркаше в пепелника с изгасналата угарка на последната си цигара. Виждам призрак и един от хората с най-голяма власт в колонията идва да ме разпита за случилото се. Скорпион свира мене. По една случайност бях в района и реших, че ще оцениш проявата ми на интерес към станалото. Мъжът го гледаше с критично изражение, което Скорпиона рядко бе виждал в прасетата. Става нещо, нали? Не съм сигурен, че разбирам за какво говориш. Нямаше да разпитваш някой от обслужването на трюма, ако долу не ставаше нещо. Запомни го от мен, долу вечно става нещо. Но сега сигурно става дума за нещо повече от обикновеното. Полфри му се усмихна така, както се усмихват тези, които смятат, че знаят нещо, което бихте предпочели да не знаят, или когато си мислят, че са открили нещо, което не би трябвало да открият. Аз слушам. Чувам за всички други привидения, не само появилите се по време на моята смяна. И заключението ти е. Зачестяват. Не само през последния ден, а през последните седмици или месеци. Знаех, че е въпрос единствено на време преди аз да видя някое. Много интересен анализ. Така, както го виждам аз, напоследък капитанът като че ли не може да си намери място. Но какво ли пък знам аз? Аз съм просто един трюмен механик. Точно така, каза Скорпион. Но все пак знаеш, че става нещо, нали? Иначе нямаше да проявиш такъв интерес към една единствена поява. Обзалагам се, че напоследък разпитваш всеки, с който се е случило подобно нещо. Той наистина те тревожи, нали? Капитанът е на наша страна. Така се надяваш. Полфри се изкиска триумфиращо. Всички се надяваме да е така. Освен ако нямаш някакъв друг план да напуснеш тази планета, капитанът е единственият ни билет. Говориш така, сякаш изведнъж се е появила спешна причина да заминем. Скорпион се замисли дали да не му каже, че наистина има такава причина, за да го разтревожи. Полфри определено не му допадна. Но той щеше да се разбъбри, а последното, от което имаше нужда в този момент, беше вълна от паника, с която да се справи освен с малката криза на Хури. Просто щеше да се лиши от това малко, мощно удоволствие. Подпря се на масата и вонята, идваща от Полфри, го удари като стена. Една дума за тази среща пред когото и да е, заяви той, и няма да работиш повече по справянето с отточните води. Ще бъдеш част от проблема. Скорпион стана от стола с намерението да остави Полфри сам с мислите си. Не ме попита за това, рече работникът, като му подаде очукания сребрист шлем. Скорпион го пое и го завъртя в ръцете си. Оказа се по-тежък, отколкото бе очаквал. Мислех, че е твой. Неправилно си помислил. Открих го долу сред железарията, след като привидението си отиде. Не мисля, че беше там преди. Скорпион се вгледа по-внимателно в шлема. Моделът му се стори много стар. Над малкия правоъгълен отвор на лицевата му част имаше много правоъгълни символи в основни цветове. Сред тях личаха кръстчета и полумесеци, линии и звезди. Прасето се запита какво ли означаваха. Хела, 2727 година,
Сега, когато разполагаше с време, Рашмика се възползва от възможността да разгледа кервана. Макар вътрешното пространство да беше внушително, тя скоро установи, че отделните части на кервана си приличат много. Където и да отидеше, се натъкваше все на същите неприятни миризми, същите бродещи поклонници и търговци. Вариациите на тази тема, ако изобщо ги имаше, бяха доста еднообразни, за да я заинтригуват. Истинското й желание сега беше да излезе навън, на покрива на процесията. От много месеци не беше виждала Халдора и сега, когато газовият гигант най-сетне се беше появил на хоризонта, докато керванът намаляваше делящото го от катедралите по пътя разстояние, тя бе обзета от внезапното желание да излезе навън, да легне по гръб и просто да съзерцава огромната планета. Но първите няколко пъти, когато опита да намери начин да се качи на покрива, нито една от вратите не се отвори. Момичето пробва различни места в различни моменти на деня с надеждата да направи пробив в охранителната система на кервана, но покривът се пазеше добре, вероятно защото на него имаше доста чувствителна навигационна апаратура. Тъкмо се бе отказала от поредния си опит да излезе и се обърна, за да се върне, когато квесторът препречи пътя и малкият му зелен любимец бе клекнал на рамото му. Само така ли се струваше, или наистина нещо не беше както трябва с единия му преден крайник? Той завършваше с чуканче с зелен връх, което не беше забелязала досега. Мога ли да ви помогна, мис Елс? Просто изследвах кервана, отвърна тя. Позволено е, нали? С известни ограничения, да. Той кимна по посока на гърба й, към вратата, през която не беше успяла да мине. Покривът, разбира се, е едно от неразрешените места. Покривът не ме интересува. Така ли? В такъв случай трябва да сте се загубили. Тази врата води единствено към покрива. А там горе няма нищо интересно, повярвайте ми. Исках да видя Халдора. Несъмнено сте я виждали многократно и преди. Но не и напоследък и никога много далеч на хоризонта. Исках да я видя в зенита й. Е, ще трябва да почакате. А сега? Ако нямате нищо против... Мина покрай нея, а обемистото му тяло я притисна неприятно в тясното пространство на коридора. Зеленото същество я проследи с фасетъчните си очи. Нека безгрешният хвърли първия камък, произнесе напевното. Къде отивате, квесторе? Не сте сложили скафандър. Продължавайте си по пътя, мис Елс. Той направи нещо, което очевидно не искаше тя да види, бръкна в потъналата в тъмнина ниша край вратата, която един случайен посетител никога не би забелязал. Опита се да действа бързо, за да прикрие жеста си. Момичето чу тихо щракване, сякаш се бе отворил някакъв скрит механизъм. Вратата се отвори пред него. Квесторът престъпи прага и в осветеното в червено пространство от другата страна Рашмика зърна оборудване за спешни ситуации и няколко окачени скафандъра. Върна се няколко часа по-късно, за да бъде сигурна, че квесторът се е прибрал в кервана. Носеше скафандъра си във вид на вързопче, за да го пренесе незабележимо до тук. Опита да отвори вратата, беше все така заключена. Но щом плъзна длан в малката ниша, която квесторът тайно бе използвал, напипа скрит бутон. Натисна го и чу штракването на заключващия механизъм. Вероятно имаше някаква друга осигуровка, която не позволяваше на вътрешната врата да се отвори, ако външната също е отворена. Случаят обаче не се оказа такъв и вратата се отвори пред нея, както се беше отворила и пред квестора. Момичето се мушна в междинната камера, затвори вътрешната врата след себе си и облече костюма. Провери въздуха, за да се увери, че има достатъчно в резервуара, и изпита чувство на дежавю, когато си спомни как бе направила същата проверка, преди да напусне дома си. Спомни си, че резервуарът не беше пълен до края, сякаш някой бе използвал неотдавна костюма й. Тогава не се бе замислила върху тази подробност, но сега спомените я връхлетяха в светкавична, всяваща смут в душата и поредица. В леда около изхода бе видяла отпечатъци от стъпки, което показваше, че някой бе използвал и него, а не само костюма й. Следите бяха достатъчно малки, за да принадлежат на майка й, но със същия успех можеха да бъдат оставени от нея самата. Спомни си също така за подозренията на полицията, че е свързана по някакъв начин с саботажа. Беше усложнила положението си, като бе избягала от къщи малко след него, но те нямаше да направят подобни изявления, ако не разполагаха с други доказателства в подкрепа на своите действия. Какво означаваше това?
Ако наистина тя беше взривила склада с експлозивни материали, несъмнено щеше да има някакви спомени. Нещо повече, защо щеше да прави нещо толкова безсмислено? Не, определено не можеше да е тя. Явно ставаше дума за някакво нещастно стечение на обстоятелствата. Не можеше обаче да отхвърли така лесно съмненията си. 10 минути по-късно се озова под небето на гърба на огромната машина. Въпросът във връзка с саботажа все още не й даваше мира, но с усилие на волята насочи мислите си към настоящето. Върна се към спомена за случилото се в коридора, когато квесторът я беше заварил до вратата. От всички възможни изходи за покрива той се бе озовал точно при онзи, който тя опитваше да отвори. По-вероятно я беше шпионирал и беше проследил скитането из неговата малка империя на колела. Когато я заговори, явно криеше нещо. Сигурна беше, то бе изписано на лицето му, в моментното вдигане на веждите. Чувството му на вина, задето я следеше. Съмняваше се, че му се удава често да следи момичета на нейната възраст, така че не беше изключено да се възползва максимално от тази възможност, в компанията на ужасната си животинка. Не й харесваше мисълта, че я наблюдава, но пък нямаше да остане дълго в кервана, а единственото, което я вълнуваше наистина в този момент, беше да огледа покрива. Ако квесторът я наблюдаваше, вече бе имал доста възможности да я спре, докато тя си обличаше скафандъра и се качваше по стъпалата, водещи към покрива. Никой не се появи, следователно вниманието му най-вероятно беше насочено другаде, или пък беше решил, че не си заслужава да си прави труда да ограничава достъпа и до там, където иска да отиде. Тя бързо забрави за него, развълнувана от шанса да бъде отново навън. Рашмика никога не беше ставала свидетел на изчезване. От нейното раждане насам се бяха случвали две. Едното, когато Халдора се виждаше от полупустинните земи, но тогава тя беше в час. Знаеше, разбира се, че вероятността да види нещо е изключително малка, дори ако човек имаше невероятния късмет да се намира навън на леда, когато се случи това. Изчезванията траеха частица от секундата. В мига, в който човек осъзнаеше какво се е случило, вече беше прекалено късно. Единствените хора, видели някога това събитие, с изключение на Куейч, разбира се, който беше поставил началото на това, бяха тези, които си поставяха за цел да наблюдават Халдора във всеки възможен миг. Но дори те трябваше да се молят да не се случи да премигнат или да отклонят погледа си в този критичен момент. Лишавани от сън с помощта на лекарства и избирателна неврологична интервенция, те и без това бяха полубезумни. Рашмика не можеше да си представи да се посветиш до такава степен на нещо, но и никога не бе изпитвала и най-малка склонност да се присъедини към някоя църква. Желанието и да наблюдава изчезване имаше съвсем други подбуди, все още беше убедена, че това е напълно обясним естествен феномен, а не доказателство за божествена намеса в космически мащаби. И според нея беше жалко да не бъдеш в състояние да видиш нещо толкова рядко, толкова наподобяващо чудо. Затова още от малка, когато Халдора се намираше високо, тя се стараеше всеки ден да посвещава известно време на наблюдаването му. Това беше нищо, сравнено с безкрайните часове на наблюдателите от катедралите, и статистическата вероятност да види феномена беше почти равна на нула, но Рашмика продължаваше да го прави, без да обръща внимание на подобни съображения, и дори мъмреше онези, които не споделяха особения и научен рационализъм. Покривът на кервана представляваше странен пейзаж с всевъзможни препятствия. Сред тях имаше генератори, радиаторни ребра и перки, пълзящи проводници и електрически кабели. Всичко изглеждаше много старо, отдавна сглобено. Момичето се движеше по оградената с перила пътека. Когато стигна до края, погледна надолу и се ужаси, като видя колко далече отстои земята и колко бавно изглежда движението им. Тук горе нямаше друг, поне не на тази машина. Вдигна очи нагоре, извила врат, доколкото й позволяваше скафандърът. Небето беше осеяно с движещи се в противоположни посоки светлини. Все едно там горе имаше две небесни сфери, два кристални глобуса, поставени един в друг. Както винаги ефектът беше незабавно виене на свят. Обикновено то беше просто нещо досадно, но толкова високо можеше лесно да я убие. Рашмика стисна по-здраво перилото и сведе отново очи към хоризонта. После, след като световъртежът и премина, тя погледна отново нагоре. Илюзията, че се намира в центъра на две сфери, не беше съвсем неточна.
Светлините във външната сфера бяха звездите, невъзможно далечни. Във вътрешната сфера се виждаха корабите, които се намираха в орбита около Хела и чието съвършено полирани корпуси отразяваха слънчевата светлина. От време на време някой от тях проблясваше като светкавица, когато лутрите от неговия екипаж променяха скоростта му, за да внесат някакви корекции в орбитата или да го подготвят за потегляне. Както беше чувал Рашмика, във всеки момент в орбита около Хела се намираха между 30 и 50 кораба. Повечето не бяха големи, защото лутрите нямаха доверие на Халдора и предпочитаха да държат най-ценните си притежания по-далеч от него. Обикновено това, което виждаше, бяха движещи се в системата совалки, достатъчно големи, за да побират замразени поклонници и скромен екип от лутри-посредници. Корабите, които летяха между Хела и орбитата, бяха най-често още по-малки, защото църквите не допускаха нищо голямо да се доближи до повърхността на Луната. Големите кораби, междузвездните кораби, лайтхъгърите, посещаваха рядко орбитата около Хела. Когато това се случеше, увисваха в небето като украшения, плъзгайки се по невидими маршрути от хоризонт до хоризонт. Рашмика беше виждала много малко лайтхъгъри през живота си. Те винаги я впечатляваха и едновременно с това я плашеха. Нейният свят беше пяна от лед около сърцевина от чакъл. Беше изключително уязвим. Близостта на един такъв междузвезден кораб, особено когато екипажът му правеше корекции на главния двигател, беше като да приближиш оксижен до снежна топка. Световъртежът се връщаше на вълни. Рашмика погледна отново надолу към хоризонта, облегчавайки напрежението във врата си. Старият костюм беше надежден, но не беше пригоден за съзерцаване на небето. Тук обаче се виждаше Халдора. Сега две трети от газовия гигант се виждаха над хоризонта. Тъй като на Хела нямаше въздух, нямаше какво да замъглява гледката и имаше много малко визуални ориентири дали наблюдаваният обект отстои на 50-ина или на милион километра. Халдора приличаше на продължение на света, на който стоеше момичето. Изглеждаше по-голям, когато беше близо до хоризонта, отколкото в зенита си, но това беше само илюзия, страничен продукт от начина, по който действаше мозъкът ти. Халдора заемаше 40 пъти по-голямо пространство в небето над Хела, отколкото Луната, в небето на Земята. Този факт винаги я беше очудвал, тъй като той означаваше, че Луната в действителност не е особено впечатляваща в сравнение с Халдора въпреки важното място, което заемаше в земната литература и митология. От този ъгъл на наблюдение Халдора приличаше на дебел полумесец. Макар да не беше пуснала контрастните филтри на скафандъра си, Рашмика различи ивиците с екваториално отцветяване, които преминаваха от единия до другия полюс на света, оттенъци в охра и оранжево, червеникаво кафяво и жълтеникаво кафяво, алено и кехлибарено. Видя завъртулките и петната там, където цветните ленти се смесваха или почервеняваха, в бесеното алено око на буреносна система, като чеп на дърво. Видя дребните тъмни сенки на многото по-малки луни, които обикаляха около Халдора, и бледата дъга на единствения пръстен на света. Рашмика коленичи и бавно се отпусна върху хълбоците си. Позата беше също така неудобна, както опитите да гледа нагоре, но тя остана така колкото можа. Не откъсваше поглед от Халдора, заповядваше му с волята си, предизвикваше го да изчезне, да направи онова, което беше довело всички тях тук. Но гигантът просто си висеше там, сякаш прикован към пейзажа, достатъчно близо, за да го докоснеш, реален като всичко, което бе виждала през живота си. Но въпреки това изчезва, помисли си тя. Фактът, че се бе случило и продължаваше да се случва, не се оспорваше, поне не от хората, прекарали достатъчно време на Хела. Гледай го достатъчно дълго, рече си тя, и, освен ако нямаш никакъв късмет, ще видиш как става. Днес определено не беше дошъл нейният ред. Рашмика се изправи и се запъти натам, откъдето беше излязла, към задната част на превозното средство. Сега гледаше назад, към края на кервана, и виждаше как другите машини се изкачват и спускат по леките неравности на пътя. Керванът бе дори по-дълъг, отколкото при пристигането й. В някакъв момент, без фанфари, още 10-ина движещи се единици се бяха закачили за опашката му. И щеше да продължи да расте, докато стигнеха неизменния път, когато щеше да се разпадне отново, тъй като отделните му части бяха предназначени за различни катедрали. Стигна до оградената от перила пътека в края на машината.
От следващата машина я делеше цяла пропаст, над която висеше мост с доста ефимерен вид, изграден от метални летви. Сега забеляза нещо, което не се виждаше от земята, а именно че разстоянието, както вертикалното, така и хоризонталното, се променя непрекъснато, и в резултат малкият мост земята я извива като обзет от болка. Вместо перилата, за които се държеше в момента, той имаше само метални жици. Ниско долу, на половината разстояние до земята, имаше свързваща част, която се раздуваше навътре навън като мях. Тя изглеждаше много по-сигурна от моста. Рашмика предположи, че като се върне вътре в кервана, ще успее да намери пътя до топлата връзка. Или пък можеше да се престори, че е разгледала достатъчно за днес. Последното, от което се нуждаеше, беше да започне да си създава врагове в самото начало на издирването. Беше убедена, че за това ще има предостатъчно време по-късно. Тя направи крачка назад. Миг след това обаче се върна до моста и разпери ръце, така че да хване двете жици в страни. Мостът се гърчеше пред нея, металните летви се местеха напред-назад и помежду им се образуваха ужасяващи пролуки. Момичето направи крачка напред и постави обутия си в ботуш крак върху първата плоча. Не изглеждаше сигурно. Летвата се огъна надолу, сякаш не беше от твърд материал. «Продължавай», каза си Рашмика. Направи още една стъпка и сега вече и двата й крака бяха на моста. Погледна назад. Водещата машина се люлееше равномерно и се отклоняваше леко надясно-наляво. Мостът се гърчеше под Рашмика, подхвърляше я ту на едната, ту на другата страна. Тя се държеше здраво за жиците. Отчаяно и се искаше да се върне, но някакъв тънък, тихичък гласец и казваше да не го прави. Той твърдеше, че ако не изстигне смелост за това просто нещо, тогава няма да намери кураж да открие брат си. Момичето направи още една крачка по моста. И продължи нататък. Ето какво трябваше да стори. 15. Рарат, 2675 година. Блъд влетя в конферентната зала, стиснал под мишница огромно количество на вид и на руло карти. Сложи ги на масата и разгърна една от тях. Тя се разви послушно. Дебелата кремава хартия, чиято структура напомняше на кожа, зае цялата маса. Придадена от Блъд команда топографските характеристики се издигнаха нагоре, така че картата стана релефна, после части от тях потънаха в сянка в съответствие с редуването на деня и нощта в тази област на Арарат. Географската дължина и ширина се появиха във вид на тънки блестящи линии, обозначени с миниатюрни цифрички. Хори се надвеси над картата и я изучава известно време. Завъртя я леко, след това посочи малка островна верига. Някъде тук, на около 30 км западно от онзи пролив, 800 км северно от тук. Това нещо осъвременява ли се в реално време? Попита Клавейн. Средно на всеки два дни, отвърна Скорпион. Може да отнеме и малко повече. Зависи от капризите на сателитните позиции, намиращите се високо балони и облачната покривка. Защо? Защото изглежда, че има нещо горе-долу там, където тя каза, че трябва да има. Той е прав, обади се Хори. Трябва да е корабът на Скейт, нали? Скорпион се наведе, за да огледа бялото петенце. Това не е кораб, заяви той. А ледено петно, нещо като малък айсберг. Сигурен ли си? Попита Клавейн. Блът насочи копитото си натам, на където бе показала Хори. Нека проверим, за да се уверим. Карта, увеличи десетократно. Повърхностните характеристики на картата запълзяха към краищата й. Леденото петно се разду, докато придоби размери на нокът. Блът каза на картата да приложи увеличителен филтър, но не забелязаха явно увеличаване на детайлите, освен неопределен намек, че айсбергът се стича в морето, простирайки фини бели мустачета във всички посоки. Не е кораб, повтори Скорпион. Клавейн не изглеждаше толкова убеден. Ана, корабът, с който е слязла Скейт. В доклада си казваш, че е тежка корвета, нали? Не съм специалист по корабите, но така ми казаха. Каза, че бил дълъг 50 метра. Странното е, че този айсберг явно е със същите размери. Пропорциите съответстват. Може би е малко по-широк, но не кой знае колко. Възможно е да е съвпадение, намеси се Блът. Както знаеш, на тези ширини вечно се носят части от айсберги. Понякога стигат дори толкова далеч на юг. Но наоколо няма други айсберги, отбеляза Клавейн. Все пак не е изключено в това нещо да има кораб, нали? Заяви Скорпион.
как е станало така, че да се покрие след. Корабите излъчват по-скоро топлина, отколкото студ. И защо ледът не се е разтопил досега? Ще разберем, като отидем там, изрече бавно Клавейн. Междувременно нека насочим вниманието си към практическите детайли. Тъй като не искаме да изплашим Скейт и да я накараме да предприеме нещо необмислено, ще действаме бавно и явно. Той посочи едно място на картата, южно от айсберга. Предлагам да отидем до там с сувалка. Антоанет може да ни откара. После ще пуснем 2-3 лодки и ще прекосим останалото разстояние по вода. Ще носим хирургически инструменти и оръжие с малък радиус на действие, но без да прекаляваме. Ако се наложи да унищожим кораба, винаги можем да поискаме да бъде нанесен въздушен удар от сушата. Вдигна очи, все така притиснал пръст към картата. Ако тръгнем днес след обед, можем да стигнем до айсберга на зазоряване, така че ще разполагаме с цял ден за осъществяването на преговорите с Скейт. Чакай малко, обади се доктор Валенсин, като се усмихна едва-едва. Преди да сме се отнесли съвсем, да не искаш да кажеш, че вземаш всичко това на сериозно? Ти да не би да не го вземаш на сериозно? Попита Клавейн. Тя е моя пациентка, каза Валенсин и погледна с симпатия към Хури. Аз гарантирам, че тя не е непременно луда. Има конджойнерски импланти и ако нейното дете също ги има, тя е можела да общува с него още докато е била в утробата й. Щеше да бъде малко необичайно, но е възможно Рио Монтоар да е сложил въпросните импланти на нероденото с помощта на микрохирургически похвати. А като се има предвид, че става въпрос за конджойнерска медицина, не е немислимо детето на Хури да е било извадено, без да останат следи от хирургическа намеса. Но останалото? Цялата тази история за космическа война, бушуваща на прага ни? Малко прекалено е, не смятате ли? Не съм толкова сигурен, отвърна Клавейн. Обясни, моля те, каза Валенсин и погледна към колегите си за подкрепа. Клавейн се тупна отстрани по черепа. Не забравяй, че аз също съм конджойнер. Последния път, когато имах възможност да проверя, цялата машинария в главата ми все още работеше както трябва. И аз мога да ти го кажа, измърмори лекарят. Забравил си обаче колко е чувствителна. Предназначена е да улавя и да увеличава околни полета, сигнали, произведени от машини или други конджойнери. Двама конджойнери могат да разменят мисли през десетки метри открито пространство дори в близост да няма усилващи системи. Хардуерът превежда тези полета до модели, които органичните части на главния мозък са в състояние да тълкуват, включвайки в действие основната визуална граматика на възприемащия център. Това не е нещо ново за мен, каза Валенсин. Тогава помисли какво означава то. Ами ако там наистина се води война, между различни слънчеви системи, с използването на всевъзможни оръжия и контрамерки, ще има много повече блуждаещ електромагнитен шум, много по-мощен от нормалните конджойнерски сигнали. Възможно е моите импланти да улавят сигнали, които не са в състояние да тълкуват както трябва. И в мозъка ми постъпват полуразбираеми модели. Мозъкът прави всичко възможно да се справи с тази каша и в крайна сметка започва да рисува форми и лица по небето. Той ми каза, че вижда разни неща. Възкликна Скорпион. Фигури, знаци и поличби, допълни Клавейн. Това започна през последните 2-3 месеца. Хури каза, че флотата пристигнала преди 9 седмици. Струва ми се прекалено, за да е съвпадение. Вече си мислех, че полудявам, но очевидно просто съм улавял слухове за война. Типично за добрия стар войник, какъвто винаги си бил, отсъди Скорпион. Това просто означава, че съм склонен да приема сериозно историята на Хури, заяви Клавейн. Колкото и да е странна. Дори частта за Скейт. Попита Валенсин. Клавейн се почеса по брадата. Очите му се бяха превърнали в тесни цепки, беше притворил клепачи, сякаш съзерцаваше някакъв мисловен пейзаж. Особено частта за Скейт, отговори той. Хела, 2727 година, Рашмика гледаше право напред. Почти беше стигнала до другата машина. В далечината виждаше движещи се напред-назад скрити под скафандри фигури, минаващи ту по една, ту по друга пътека. Полюшваха се кранове, натоварени с някаква тежка апаратура. Слуги се плъзгаха с плавните движения на автомати. Огромната, съставена от множество части машина, каквато представляваше керванът, се нуждаеше от непрестанни грижи.
Тя беше малък микрокосмос, вероятно също като катедралите. Рашмика стъпи отново върху относително твърдия покрив на друга машина. Тази тук се движеше по-скоро с крака, отколкото на колела, така че вместо постоянно боботене, металната повърхност под краката й бръмчеше в бавен ритъм, поредица от точно разпределени във времето глухи удари, когато някой от задвижваните избутела механични крака се стовареше върху леда. Празнината между двете превозни средства, която беше прекосила току-що, сега и се струваше съвсем обикновена, само няколко метра, но тя не се съмняваше, че ще й подейства също толкова изнервящо и навръщане. Огледа се. Този покрив изглеждаше доста по-различно, беше по-подреден, не беше отрупан с машинерии като предишния. Няколкото кутии с оборудване бяха спретнато наредени по краищата му, а проводниците и жиците се виеха по край тях. Голяма част от централния район бе заета от наклонена повърхност, повдигната в нужния ъгъл от покрива върху бутела. Беше я видяла още при приближаването си към кервана Сайджа Марана Крозе. Нещо подобно бе виждала и в своето село. Слънчеви батерии, осигуряващи електроенергия в случай, че нещо стане с основните генератори. Батериите представляваха прецизна мозайка от малки, квадратни фотоклетки, които проблясваха в смарагдово зелено и синьо, когато отразяваха светлината. На тези обаче нямаше клетки, вместо това повърхността им беше покрита с редици тъмни, кръстообразни обекти. Рашмика започна да ги брои. Бяха 36, по 6 във всяка посока. Всеки беше горе-долу с размерите на човек. Момичето се приближи, изпълнено с трепет. Към наклонената повърхност действително бяха приковани хора, придържани на място от белезниците около китките и с малки платформи под стъпалата за опора. Доколкото тя успя да види, бяха облечени еднакво. Всички имаха дълго до стъпалата расоска чулка в шоколадова кафя в цвят, стегнато около кръста с сплетено бяло въже. Под качулката на всеки от тях се очертаваше овалното огледало на визьор от скафандър. Не се виждаха лица, само изкривеното отражение на бавно пълзящия пейзаж, от който тя самата представляваше незначителна част. Хората гледаха към Халдора. Сега това беше очевидно, наклонът на платформата бе подходящ точно за наблюдение на издигащата се планета. Колкото повече керванът наближаваше пътя и катедралите около него, толкова повече платформата щеше да наближава хоризонтала, докато 36-мата наблюдатели се озовяха по гръб, загледани в зенита. Рашмика осъзна, че това са поклонници. Керванът ги беше взел при отклоняването си от екваториалните селища. Глупаво беше от нейна страна да не се сети, че пътуването нямаше да мине без тях. Не беше изключено някой да са от нейния край, дори от нейното село. Вдигна поглед към тях, питайки се дали са усетили по някакъв начин присъствието й. Надяваше се вниманието им да е достатъчно силно концентрирано в Халдора, за да не я забележат. Все пак точно това бе смисълът на присъствието им тук. Полуразпънати на кръст, приковани към нещо като железен сал, принудени да се взират към света, който смятаха за чудотворен. Това, което я смути най-силно, беше бързината, с която вярата на тези поклонници бе достигнала подобни измерения. Вероятно бяха напуснали домовете си през последните няколко седмици. До тогава не бяха имали кой знае какъв друг избор, освен да се държат като нормални членове на светска общност. Никой не им пречеше да вярват в каквото си искат, но изпълнението на задълженията, осигуряващи функционирането на селищата в полупустинните земи, изключваше подобно строго спазване на религиозните обети. Те трябваше да се съобразяват с семейните и служебните си ангажименти и да се усмихват на шегите на своите колеги. Но тук, сега, бяха свободни. Твърде вероятно беше във вените им вече да тече кое и чистка кръв. Рашмика погледна назад към виещия се керван. Имаше и други подобни наклонени повърхности. Ако приемеше, че върху всяка е прикован същият брой поклонници, нищо чудно само в този керван те да бяха някъде около 200 души. А във всеки миг на Хела се движеха много кервани. Това означаваше, че хиляди поклонници бяха превозвани към сияйния път, докато хиляди други изминаваха разстоянието пеша и всяка тяхна крачка бе изпълнена с агония. Безсмислието на това безполезно прахосване на краткотрайния човешки живот, я изпълни с негодувание и с основателен гняв. Искаше и се да се качи на платформата и да изтръгне някой от поклонниците от гледката,
която го беше омагьосала, да свали качулката от шлема му, да притисне лице към визора и да опита да установи контакт, преди да е станало прекалено късно, с бледото подобие на човешка индивидуалност, което беше останало от него. Искаше да запрати камък към стъклото пред лицето му и да разбие вярата му в мига на унищожителното изравняване на налягането. Знаеше обаче, че гневът и не е насочен на където трябва. Знаеше, че мрази и презира тези поклонници заради това, което се страхуваше, че се е случило с Харбин. И тъй като не можеше да смаже църквите, беше пренасочила желанието си към кротките невинни души, които бяха привлечени от тях. Щом осъзна този факт, Рашмика се изпълни с отвращение към самата себе си. Не си спомняше някога да бе изпитвала подобна силна омраза. Сякаш някаква стрелка от компас се беше обърнала вътре в нея, търсейки посока, в която да се установи. А това я изпълваше с страх и ужас, че е способна на подобни усещания. Рашмика си наложи нещо като спокойствие. Откакто ги гледаше, фигурите не бяха помръднали. Тъмнокафявите им наметала висяха около тях в почтителна неподвижност и така се създаваше впечатлението, че гънките им са изсечени от най-твърд гранит от изкусни майстори. Огледалата пред лицата им продължаваха да отразяват бавното движение на пейзажа. Вероятно беше проява на милост към нея, че не може да види лицата им зад стъклото. Рашмика им обърна гръб и тръгна обратно по мостчето между двете коли. 16. Арарат, 2675 година. Совалката спря и увисна на няколко метра над водата. Спасителният екип се бе събрал в задния хангар и стоеше в очакване, докато внимателно спускаха първата лодка към морската повърхност. Морето бе тъмно и безкрайно във всички посоки, освен в непосредствената област от оставената от совалката термална следа. Нямаше нито вятър, нито необичайна джъглерова активност, а морските течения в региона бяха отслабнали, както беше характерно за сезона. Айсбергът нямаше как да се е преместил между две осъвременявания на географската карта. Щом стабилизираха лодката, първите трима членове на екипа се спуснаха един след друг. Скорпион слезе пръв, последван от Джакотет, офицер от оръжие на сигурността, а трилото завърши Хори. След тях спуснаха метални кутии с провизии, оръжие и екипировка, които бързо поставиха във водонепромокаеми багажници отстрани. Накрая стовариха портативния инкубатор, прозрачна кутия с матова основа и дръжка за носене. Той бе прикрепен особено внимателно, сякаш в него вече имаше дете. Откачиха първата лодка от совалката и това даде възможност на Скорпион да поеме управлението й. Воят на захранвания от акумулатор мотор разсече гръмкия къкрещ звук, издаван от висящата във въздуха совалка. След това спуснаха втората лодка. Когато и тя се стабилизира върху водата, на борда излезе друг офицер от оръжие на сигурността, този път жена на име Уртон, последвана от Клавейн. В първия момент той се олюля, но бързо възвърна равновесието си. Дойде ред да се спусне Васко, подпомогнат от Блъд. Васко беше очаквал, че другото прасе ще дойде с тях за операцията, но Скорпион му бе наредил да се върне в първи лагер, за да се погрижи за нещата там. Той разреши единствено на Блъд да ги придружи до тук, за да помогне при натоварването на лодките. И последните кутии с екипировка бяха спуснати и лодката потъна дори още по-дълбоко във водата. В мига, в който тя се отдели от совалката, жената от оръжие на сигурността я насочи към първата. Корпусите им се опряха и заскърцаха. Последваха мигове на трескава, но безшумна активност, докато двата екипажа разменяха багажите, за да се получи уеднаквяване на товара. Готов ли си за това? Обърна се Уртон към Васко. Все още не е прекалено късно да се върнеш. Тя се занимаваше с неговия случай от момента, в който се бяха срещнали по време на сеансите за планиране на мисията, проведени в носталгия по безкрая. Преди това пътищата им почти не се бяха пресичали, и тя, както и Джакотет, до този момент беше за Васко просто един от оперативните работници на оръжие на сигурността, с няколко години стаж повече от него. Ти, изглежда, имаш особен проблем с факта, че идвам на тази мисия, отвърна той с цялото спокойствие, което успя да събере. Нещо лично ли е? Някои от нас са заслужили правото да бъдат тук, обясни тя. Това е всичко. И мислиш, че аз не съм? Направил си някаква дребна услуга на прасето, отговори тихо тя. И в резултат се оказа замесен в нещо по-голямо от теб. Това не означава, че си заслужил автоматично вечно уважение от моя страна.
Уважението ти всъщност не ме интересува. Интересува ме професионалното ти сътрудничество. Не е нужно да се тревожиш за това, увери го Ортон. Младежът понечи да каже нещо, но тя вече се бе обърнала, за да повдигне тежкото Брайтенбахово оръдие до скобите за закрепване от едната страна на лодката. Васко нямаше представа какво бе направил, за да заслужи подобна враждебност. Дали само защото беше по-млад и неопитен. С въздишка се зае да помага при проверката и наместването на оборудването. Тази работа не беше особено приятна. Всички тези деликатни съоръжения, оръжие, навигационна и комуникационна апаратура, бяха покрити с отвратителен полупрозрачен сивкав защитен слой. Той се залепваше непрестанно по ръцете му и се отделяше на ивици. Васко ругаеше под нос, а вниманието му беше погълнато от борбата с защитния слой, затова не забеляза, че совалката се бе отдалечила и ги бе оставила сами насред морето. Плъзгаха се по километри гладка като огледало вода. Облачната покривка се бе разкъсала и беше отворила прозорци към черното небе. Сега вече се виждаха звезди, но това беше от сравнително редките нощи, когато над хоризонта не се издигаше нито една от луните на Арарат. Лампите осигуряваха единствената им светлина. Лодките се движеха на няколко метра една от друга, а воят на моторите не беше толкова силен, че да пречи на разговорите. Васко беше решил още в самото начало на операцията, че най-добрият начин на действие, заслужил очевидно не толкова лесно даваното одобрение на Клавейн, е да говори колкото се може по-малко. Освен това имаше да мисли за доста неща. Седеше в края на втората лодка, клекнал до планшира, изреждаше и изпразваше едно оръжие, за да запечата действието в мускулната памет на ръцете си, така че да може да го върши без да се замисля, когато се наложи. За стотен път, откакто бяха тръгнали, се запита дали ще се стигне до насилие. Може би щеше да се окаже, че всичко това не е нищо повече от колосално недоразумение. Според него обаче това бе доста невероятно. Всички бяха прочели показанията на Хури, всички бяха присъствали на срещата, когато тя бе подложена на кръстосан разпит. Голяма част от обсъдените неща не означаваха почти нищо за Васко, но постепенно в ума му беше започнала да се оформя някаква картина. Ето какво му беше станало ясно. Ана Хури се бе върнала от компютърната матрица на неутронната звезда Хадес с мъртвия Торни нероденото му дете в утробата си. Дори тогава е била наясно какво представлява Ора. Нероденото момиченце не бе просто нейно дете, а агент на древните умове, човешки и извънземни, уловени в матрицата на Хадес. Ора беше дар за човечеството, тъй като умът й бе препълнен с информация, способна да промени изхода на войната срещу инхибиторите. В случая с Силвест, а както изглежда, тя носеше и част от неговите спомени освен резервуарите със знания, тя беше акт на изкупление. Хори знаеше също така, че трябва да се доберат до информацията на Ора колкото се може по-бързо, иначе тя щеше да загуби смисъла си. Нямаха време да чакат нейното раждане, още по-малко да порасне и да започне да говори. Затова, с позволението на Ана, Рио Монтоар бе вкарал миниатюрни хирургически инструменти в главите на майката и нероденото й дете. Тези дистанционно управлявани инструменти въведоха конджойнерски тип импланти и в Ора, и в Хури, което им даде възможност да споделят своите мисли и опит. Хури се беше превърнала в уста и очи на Ора, беше започнала да сънува нейните сънища, неспособна или може би не желаеща да установи точно къде свършва дъщеря и къде започва тя самата. Мислите на нейното дете проникваха в нейните собствени и ставаше невъзможно да бъдат разграничени. Мислите и опитът обаче бяха трудни за интерпретиране. Детето на Хури все още не беше родено. Структурите на ума му бяха неустановени и полуоформени и менталният му модел за външния свят беше, напълно разбираемо, неопределен. Хури правеше всичко възможно да интерпретира сигналите, но въпреки усилията и само част от доловеното й беше понятно. Оказа се обаче, че дори тази незначителна част е изключително важна. Като следваше дадените от Ора насоки, което бе равносилно на пресяване на златен пясък от разтвор с объркващи сигнали, Рио Монтоар успя да осъществи драстично подобрение в арсенала си от оръжия и инструменти. Потенциалното значение на Ора бе доказано на практика. И точно тогава се намеси Скейт. Тя беше пристигнала в системата Делта Павон издълго след като инхибиторите бяха изпепелили Ризургам и другите планети. Бързо беше установила търговски връзки с човешките елементи, останали все още след заминаването на носталгия по безкрая.
Крайната й цел оставаше изнамирането на колкото се може повече от старите скрити оръжия, произведени от конджойнерите. Но тъй като собствената й флота беше сериозно пострадала, а инхибиторите се събираха на все по-големи групи, Скейт нямаше как да вземе това, което иска, с груба сила. Междувременно зодиакална светлина беше приключила с ремонта си, а човешките изследвания на Хадес бяха достигнали логичните си заключения. И когато Риомонтоар и неговите съюзници напуснаха системата, Скейт ги последва. Те установиха контакт помежду си и тя използва активите, с които разполагаше в момента, за да защити бежанците от преследващите ги инхибиторски елементи. Жестът беше точно пресметнат и рискован, но нищо друго нямаше да убеди Риомонтоар, че може да има доверие. Скейт обаче не искаше нищо повече от това. Беше видяла доказателството за новите технологии на Риомонтоар и си бе дала сметка, че сега вече той има тактическо предимство пред нея. Беше дошла с намерението да вземе скритите оръжия, но и новите щяха да й свършат добра работа. Онова, което я интересуваше наистина, беше Ора. Месеци корабно време наред, докато зодиакална светлина и другите два конджойнерски кораба летяха към Арарат, Скейт беше водила деликатна игра на подмазване. Беше спечелила доверието на Риомонтоар, като бе направила забележителни жертви. Възползва се от старата му вярност към майка Нест, за да го убеди, че е в интереси на двете страни да си сътрудничат. И когато най-накрая Риомонтоар бе разрешил на неколцина от нейните другари, също конджойнери, да се качат на кораба му, това бе прието като поредната сърдечна стъпка към разтопяването на леда в отношенията им. Оказа се обаче, че въпросните конджойнери са грабители. След като избиха десетки хора, изпречили се на пътя им, те се добраха до Хори, упоиха я и я отвлякоха на кораба на Скейт. Там нейните хирурзи извършиха операция за изваждането на Ора. Зародишът, който бе едва в шестия месец отвътре от родното си развитие, след това бе вкаран в друга утроба. Тази утроба, биокибернетично творение от жива тъкан, беше внесен в новото тяло, което Скейт бе отгледала за себе си, след като изхвърли старото, увредено в майка Нест. Имплантите в главата на Ора бяха предназначени да комуникират само с своите двойници в Хори, но специалистите на Скейт скоро се справиха и с този проблем. И тъй като сега Ора растеше в нея самата, Скейт черпеше от същия източник на информация, който вече беше дал на Риомонтоар новото оръжие. Скейт бе постигнала целта си, но беше умна. Може би дори прекалено умна. И не уби Хори още тогава, защото в нея видя друго средство за получаване на власт над Риомонтоар. Дори след като бяха изтръгнали от нея детето й, Ана все още бе полезна като потенциален приемник. След преговори Скейт я бе върнала на Риомонтоар в замяна на други технологични придобивки. Ора така или иначе щеше да й даде тези неща, но Скейт нямаше намерение да чака. По това време инхибиторите почти ги бяха настигнали. Когато корабите най-сетне пристигнаха край Арарат, битката беше навлязла в нова, безмълвна фаза. След като хората включиха в употреба нови, почти неразбираеми оръжия, инхибиторите отговориха с други свирепи стратегии. Войната се водеше максимално прикрито. Цялата енергия се пренасочваше към частотни диапазони, които беше невъзможно да бъдат уловени. Правеха се проекции на фантомни образи, предназначени да плашат и объркват. Никой не скъпеше материята и силата. Ден след ден, схватка след схватка, дори час след час човешките фракции ту се разцепваха още повече, ту се обединяваха, в зависимост от ежеминутните промени в проекциите на битките. Скейт беше склонна да помогне на Риомонтоар само ако алтернативата беше собственото й унищожение. Мислите на Риомонтоар изглеждаха горе-долу по същия начин. Но преди една седмица Скейт бе променила тактиката си. От единия от двата останали и тежки кораба бе излетяла корвета. Хората на Риомонтоар проследиха бързо движещия се към Арарат кораб, докато той се промъкваше между основните фронтови линии. Анализът на ограниченията в ускорението му показваше, че вътре в него се намира поне едно човешко същество. Малък отряд инхибиторски сили бе проследил корветата, приближавайки се много повече от обичайното до планетата. Машините сякаш бяха отгатнали, че в корветата е заложено нещо значимо и че тя трябва да бъде спряна на всяка цена. Не успяха да го направят, но повредиха конджойнерския кораб.
Риомонтор и неговите съюзници успяха отново да хванат следите на куцукащия летателен апарат, тъй като прикриващите го системито преустановяваха функционирането си, ту го възстановяваха. Видяха как той се гмурна в атмосферата на Арарат и се хвърли доста неконтролируемо в морето. Не последва знак, че някой там го е забелязал. Няколко дни по-късно Хури го беше последвала. Риомонтор отказа да изпрати по-голяма сила, тъй като вероятността да се промъкнат по край инхибиторите и да стигнат до повърхността бе нищожна. Всички обаче бяха единодушни, че една малка капсула би имала по-голям шанс. Освен това някой наистина трябваше да уведоми хората на Арарат за ставащото, а с изпращането на Хури щяха да убият с един куршум два зайка. Васко осъзнаваше каква сила на духа беше необходима на Хури, за да дойде тук съвсем сама, без гаранция, че капсулата й ще бъде извадена от морето, а още по-малко, че ще успее да спаси дъщеря си. Искаше му се да разбере коя беше по-силната емоция, любовта към дъщеря или омразата, която несъмнено изпитваше към Скейт. Колкото повече размишляваше, толкова по-малко вероятно му се струваше възникналата ситуация да е резултат от недоразумение. И силно се съмняваше, че който и да е от тези проблеми може да бъде разрешен чрез преговори. Скейт може и да беше успяла да открадне Ора от Хури, но бе имала за свой съюзник елемента изненада, както и съзнанието, че няма да изгуби нищо, ако опитите й доведат до смъртта на майката или бебето. Сега обаче те не можеха да разчитат на същото. И Скейт, ако беше все още жива заедно с бебето в нея, несъмнено ги очакваше. Какво беше необходимо, за да я накарат да се откаже от Ора? Младежът видя на светлината на лампата някакъв сребрист осив отблясък от към Клавейн, насочи погледа си натам и забеляза как старецът оглежда ножа, който бе донесъл от самотния остров, откъдето го бяха взели. Хела, 2727 година, Рашмика си уреди среща на четири очи с Квестор Джонс. Тя се състоя непосредствено след едно търговско представяне в същото помещение без прозорци, което вече бе посещавала скрозе. Квесторът седеше зад бюрото си в очакване тя да каже нещо. Беше кръстосал длани пред едрия си корем, а устните му говореха за подозрителност, примесена с известен похотлив интерес. От време на време пъхаше хапка храна в устата на своето животинче, клекнало върху бюрото му като абстрактна скулптура, направена от ярко-зелена пластмаса. Докато го изучаваше, момичето се запита доколко добър беше той в различаването на истината от лъжата. Това се определяше трудно при някои хора. Упорита малка госпожичка, ментово бонбонче, рече квесторът. Предупредих я да не ходи на покрива, но тя точно това и стори, и то само 2 часа по-късно. Какво мислиш, че е редно да направим с нея, а? Ако не искате хората да се качват на покрива, би трябвало да направите по-труден достъп до него, отвърна Рашмика. Във всеки случай, не ми допада особено, че ме шпионирате. Аз съм длъжен да защитавам пасажирите си. Ако това не ви допада, спокойно можете да се върнете във вашия край заедно с мистър Крозе. Аз обаче искам да остана, заяви момичето. Искате да кажете, че смятате да отидете на поклонение до пътя? Не. Скри погнусата, която я обзе при спомена за хората върху наклонената платформа. Беше научила, че ги наричат наблюдатели. Не. Искам да стигна до пътя и да си намеря работа там. Но поклонничеството няма нищо общо с това. Хе-ме-ме. Вече говорихме за вашите умения, мисълс. Не й се понарави, че е запомнили името й. Едва засегнахме тази тема, квесторе. Не смятам, че можете да направите почтена преценка на моите умения въз основа на един кратък разговор. Казахте, че сте учен. Точно така. В такъв случай се връщайте в полупустинните земи и продължавайте с учението си. Стараеше се да звучи убедително. Какво по-подходящо място за изследване на скътларите от мястото, където се изравят техните реликви? Там не е възможно да се учи, заяви момичето, давайки си много добре сметка колко зряло за възрастта си говори. За да напредна, трябва да имам достъп до нужната информация, каквато притежават спонсорираните от църквата археологически групи. Да, всички знаем за тези групи. Но нямат ли те възможността да формират свои теории? Моля за извинение, мисълс, но защо си мислите, че има вероятност вие, едно 17-годишно момиче, да внесете нова перспектива по този въпрос? Защото нямам интерес да поддържам кое чистки я възглед, отвърна Рашмика.
А той е, че скатларите са несъществена подробност, която няма връзка с по-дълбокия въпрос за изчезванията, и в най-добрия случай само ни напомнят какво би се случило и с нас, ако не следваме кое е чисткия път за спасение. Няма съмнение, че им е било отказано да бъдат спасени, отговори квесторът, но същата съдба е сполетяла още 8 или 9 други извънземни култури. Забравих какъв беше точният им брой според последните открития. Тук, очевидно, не се крие никаква загадка. Местните подробности за този конкретен изчезнал вид, неговата история, общество и т.н. Трябвате първа да се изучават, разбира се, но случилото се с него в крайна сметка не е повод за съмнения. Всички сме чували разказите на поклонниците от системите, чието население е било евакуирано, мисълс, разказите за машините, изникнали от мрака между звездите. А сега, както изглежда, е дошъл нашият ред. И предположението е, че скатларите са били унищожени от инхибиторите. Квесторът пъхна някаква трошица в неясно очертаната устица на своето животинче. Изведете си сама заключения. Винаги точно това са ми правила, уточни момичето. И моите заключения са, че тук се е случило нещо различно. Нещо ги е изтребило, рече квесторът. Това не ви ли е достатъчно? Не съм сигурна, че е същото, което е изтребило амарантинците или която и да е от другите култури. Ако това бе дело на инхибиторите, мислите ли, че щяха да оставят цяла тази луна? Може и да имат известни угризения, когато стане дума да се унищожи някакъв свят, място с установена биосфера, но една безвъздушна луна като Хела. Щяха да я превърнат в пръстенова система или в облак радиоактивна пара. Но онзи или онова, което е сложило край на скътларите, съвсем не е било толкова радикално. Рашмика направи пауза от страх да не разкрие прекалено много от скъпоценната си теза. Всичко е направено набързо. Оставили са прекалено много след себе си. Сякаш са искали да отправят някакво послание, някакво предупреждение. Вие говорите за едно съвсем ново бюро за космическо унищожение, така ли? Момичето свира мене. Ако фактите го изискват. Съмненията в собствените ви идеи не са ви особено присъщи, нали, мисълс? Знам само, че изчезванията и скътларите трябва да са свързани. Така мислят и всички останали. Само че са прекалено уплашени, за да го признаят. А вие не сте. Аз съм оставена на Хела с определена цел, заяви тя, излезлите от устата и думи като че ли бяха изговорени от някой друг. Квесторът впери в нея погледа си, без да го отмества смущаващо дълго време. А това пътешествие, рече най-сетне той, това търсене на истината, независимо колко врагове ще ви създаде. То ли е причината толкова да искате да стигнете до неизменния път? Има друга причина, промълви едва чуто Рашмика. Квесторът като че ли не я чу. Имате особен интерес към първите адвентисти, нали? Забелязах го, когато споменах за ролята си като легат. Това е най-старата от църквите. И една от най-големите, струва ми се. Най-голямата. Орденът на първите адвентисти управлява три катедрали, включително най-голямата и най-тежката на пътя. Знам, че имат археоложка група, призна момичето. Писах им. Там със сигурност трябва да има някаква работа за мен. За да можете да разпространите теорията си и да раздразните всички. Рашмика поклати глава. Ще работя тихо и кротко, ще върша каквото трябва. Това няма да ми попречи да изследвам материалите. Имам нужда от работа, за да мога да изпращам пари вкъщи и да направя някои проучвания. Квесторът въздъхна, сякаш сега целият свят и всичките му проблеми бяха негова отговорност. Какво точно знаете за катедралите, мисълс? В физически смисъл, искам да кажа. Тя почувства, че този път въпросът му е искрен. Те са движещи се структури, много по-големи от кервана, много по-бавни. Но все пак машини. Пътуват из Хела по екваториалния път, който наричаме неизменния път, като осъществяват една обиколка веднъж на всеки 320 стандартни дни. И целта на тези околосветски обиколки е Халдора да бъде винаги на небето, винаги в зенита си. Светът се движи под катедралите, но катедралите анулират това движение. На устните на квестора се появи призрак на усмивка. А какво знаете за движението на катедралите? То е бавно, обясни момичето.
Катедралите трябва да се движат средно с скоростта на бебешко пълзене, за да осъществят една обиколка на Хела за 320 дни. Една трета от метъра за секунда е достатъчна. Не изглежда бързо, а? Не, наистина. Уверявам те, че изглежда, ако към теб се плъзгат неколко стотин вертикални метра метал и работата ти е да отстъпваш от пътя им в последния възможен момент, преди да си се озовал под плочите на веригите им. Квесторът Лан Джонс се приведе напред, притисна впечатляващия си корем към бюрото и сплете пръсти пред себе си. Неизменният път е покрит с плътен лед. С едно-две осложнения, той обвива планетата като лента. Никога не е по-широк от 200 метра, а често е и по-тесен. Но дори една малка катедрала може да бъде широка 50 метра. А най-големите, като Лейди Моруина например, са двойно по-широки. И тъй като всички катедрали искат да се намират на определеното с математическа точност място, отговарящо точно на зенита на Халдора в този момент, съществува известна степен на. Гласът му придоби подигравателна игривост. Съревнование за място. И то може да бъде доста ожесточено между съперничещите си църкви, дори между свързаните от общоцърковния протокол. Саботажите и мошеничеството не са нещо нечувано и невиждано. Дори между катедралите, принадлежащи на една църква, се наблюдава известна надпревара. Не съм сигурна, че разбирам какво искате да кажете, квесторе. Искам да кажа, че повредите на пътя, умишлено причинени, истински вандализъм, не са нещо необичайно. Катедралите могат да оставят пречки след себе си или да нарушат целостта на самия път. Самата Хела също си казва думата. Каменни виелици. Ледени прииждания. Вулканични изригвания. Всичко това може да направи пътя временно неизползваем. Затова катедралите разполагат с пътно-ремонтни отряди. Той изгледа остро събеседничката си. Те работят пред катедралите. Но не прекалено далеч напред, а само колкото да успеят да приключат задачата си преди пристигането на тяхната катедрала, защото съществува риск резултатите от труда им да бъдат използвани от някой съперник. Няма да си кривя душата, работата е трудна и опасна, но изисква някои от уменията, които вие споменахте. Потупа с подпухналите си пръсти по масата. Работи се във вакуум, върху лед. Използват се инструменти за рязане и взривяване. За най-опасните задачи се програмират слуги. Това не е работата, която имам предвид, заяви Рашмика. Така ли? Както казах, мисля, че уменията ми ще бъдат много по-полезни в клерикална среда, каквато може да бъде намерена в някоя от археологическите изследователски групи. Може и да е така, но свободните места в тези групи са рядкост. Затова пък, поради естеството на работата, в пътно-ремонтните отряди непрекъснато се отварят нови. Защото непрекъснато умират хора. Работата е тежка, но е работа. Дори и тук обаче съществуват различни степени на риск. Не би трябвало да е прекалено трудно да се намери нещо не толкова опасно, като залагане на експлозиви, нещо, при което няма даже да ви се налага да носите по цял ден скафандър. И така ще имате занимание, докато се освободи място в някоя от научните групи. Рашмика разчиташе лицето на квестора. За сега не я беше излъгал. Не това исках, каза тя, но тъй като няма друго предложение, ще трябва да го приема. Ако кажа, че съм готова да приема подобна работа, ще можете ли да ми намерите място? Ако смятах, че след това ще мога да живея със себе си. Тогава, да, осмелявам се да кажа, че бих намерил. Убедена съм, че ще спите добре през нощта, квесторе. А убедена ли сте, че искате точно това? Тя кимна, преди съмненията й да са проличали. Ако ви е възможно да започнете да действате по въпроса, ще ви бъда благодарна. Винаги има кого да помоля за услуга, рече той. Но трябва да спомена нещо. От вигритските полупустинни земи ви търсят. Полицията не може да ви достигне тук, но отсъствието ви е било забелязано. Това не ме изненадва. Правят се предположения относно целта на мисията ви. Според някой била свързана с брадви. Зеленото създание вдигна поглед, сякаш внезапно заинтригувано от разговора. Сега момичето се увери, че наистина един от предните му крайници го няма. Харбинелс, продължи квесторът. Така се казва, нали? Нямаше смисъл да се преструва. Брат ми замина да търси работа на пътя, призна Рашмика. Излъгаха го какво ще се случи, казаха, че няма да му влеят от кръвта на първосвещеника.
Никога повече не го видяхме. И сега чувствате нужда да разберете какво се е случило с него. Той ми е брат, отвърна простичко тя. В такъв случай това може би ще представлява интерес за вас. Квесторът бръкна под бюрото и извади оттам сгънат лист хартия. Побутна го към своята събеседничка. Зеленото създание го проследи с поглед как се плъзна по гладката повърхност на бюрото. Рашмика взе писмото и потри палец в червения восъчен печат, с който бе затворено. На печата бе изобразена релефно скафандър с разтворени като разпятие ръце, от които струи светлина. Печатът бе счупен, държеше се само в единия край на хартията. Какво е това? Попита тя, като се вгледа много внимателно в лицето на квестора. Пристигна по официални канали, от Леди Моруина. Печатът е на Клоктауър. Това поне е вярно, помисли си тя. Или поне квесторът вярваше искрено, че е така. Кога? Днес. Това обаче беше лъжа. Адресирано до мен. Казаха ми да се погрижа да го видите. Той гледаше надолу, не искаше да среща погледа й. Това я затрудняваше да разчете лицето му. Кой? Не е някой. Аз. Отново лъжеше. Погледнах го. Не си мисли нещо лошо за мен, преглеждам цялата кореспонденция, която минава през кервана. Става въпрос за сигурността му. Значи знаете какво пише? Мисля, че е по-добре да го прочетете сама, отвърна той. 17. Хела, 2727 година. Чаткането на бастуна маркираше напредването на главния лекар по железния пот на голямата катедрала. Дори в отседите, където двигателите и теглещите механизми се чуваха, разбираха кога идва дълго преди да се е появил. Стъпките му бяха отмерени ритмични като удари на метроном, звукът от бастуна му подчертаваше ритъма с звуците на желязо, срещащо друго желязо. Движеше се нарочно бавно като паяк, давайки време на мързеливите и любопитните да се разпръснат. От време на време усещаше, че го наблюдават иззад някоя колона или решетка, че го шпионират, като мислят, че са дискретни. Но знаеше със сигурност, че по-често се движи ненаблюдаван. През дългите години на служба при Куейч обитателите на катедралата бяха разбрали едно – работата на Гриолия не беше тема за любопитните. Но понякога бягаха от него не само заради указа да не си пъхат носа в делата му. Той стигна до една спираловидна стълба, железен скелет на охлюв, който се спускаше към дрънчащите дълбини на двигателна сила. Стълбището зазвънтя като ударен камертон вилка. Или беше влязло в резонанс с уловена от машините долу вибрация, или някой току-що го беше използвал, за да избяга от Гриолие. Той се приведе над перилата и се взря надолу към наподобяващата огромен тирбушон средна част на стълбището. Две завъртания по-долу пухкави пръсти се плъзгаха припряно по перилото. Това неговият човек ли беше? Напълно вероятно. Като си те наникаше, Гриолие отвори защитната врата, даваща достъп до стълбището. Затвори я с острия край на бастуна си и започна да слиза. Това му отне известно време, тъй като правеше пауза след всеки две стъпки, давайки възможност на звука да отекне, преди да продължи към следващото стъпало. Оставяше бастуна си да потропва по перилата, за да информира човека, че приближава и няма откъде да се измъкне. Гриолие познаваше вътрешността на двигателна сила така подробно, както познаваше вътрешността на всяка част на катедралата. Беше запечатал всички други стълбища с ключа на Клоктауър. Това беше единственият път, свързващ горната и долната част, и щеше да го запечата, щом слезеше. Тежкото лекарско куфърче се удряше в едното му бедро при слизането в съвършен синхрон с потропването на бастуна. Машините в по-низките нива запяха по-силно, когато ги наближи. В катедралата нямаше място, където да не се чуват тези стържещи механизми, ако в момента нямаше други звуци. Но на високите нива шумът от моторите и теглещите системи трябваше да се състезава с органовата музика и гласовете на вечно пеещите хора. Съзнанието скоро започваше да филтрира този лек фонов компонент. Но не и тук. Гриолие чуваше острия вой на турбините, от който го побиваха тръпки. Чуваше слабото потракване и бунтене на шарнирните лостове и ексцентрици. Чуваше плъзгането на бутилата, отварянето и затварянето на клапаните. Чуваше дърдоренето на релетата, приглушените гласове на техническия персонал. Слизаше, все така потропвайки с бастуна, с лекарската чанта в ръка. Стигна до най-ниската извивка на спиралата.
Пантите на вратата към изхода изскърцаха, не беше заключена. Някой бе минал доста припряно през нея. Гриолия я затвори зад гърба си и постави лекарското куфърче между краката си. Извади ключа от горния си джоб и заключи вратата, за да не позволи на никого да се изкачи нагоре от това ниво. После взе лекарската чанта и продължи все така спокойно нататък. Огледа се. Нямаше и следа от медлеца, но пък имаше предостатъчно места, където би могъл да се скрие човек. Това не го засягаше. Рано или късно, със сигурност, щеше да открие медлеца с пухкавите пръсти. Можеше да си позволи да се погледа, да наруши установената практика. Не слизаше толкова често тук долу, а мястото винаги го впечатляваше. Двигателна сила заемаше едно от най-големите помещения на катедралата, на най-низкото ниво с нормално атмосферно налягане. Това помещение движеше цялата дълга 200 метра пътуваща структура. Беше широко 100 метра, а подът бе отделен от величествените сводове на тавана с цели 50 метра. Машинарията запълваше голяма част от пространството с изключение на празнината по край стените и още 10 метра под покрива. Машинарията беше огромна, липсваше я персоналният, абстрактен простор на механизмите на звездните кораби, но пък в нея имаше нещо по-интимно и затова по-заплашително от личностна гледна точка. Машинарията на космическия кораб беше огромна и бюрократична, тя просто не забелязваше човешките същества. Ако някой от тях се озовеше не където трябва, просто прекратяваше съществуването му за един безболезнен миг. Но колкото и голяма да беше машинарията на двигателна сила, пак беше достатъчно малка, за да забелязва хората. Ако се изпречеха на пътя, тя обикновено ги осъкътяваше или смазваше. Не беше безболезнено, нито пък мигновено. Гриолия побутна с бастуна си бледозелената коруба на една турбина. Усети силните вибрации на уловената енергия. Представи си мятащите се витла, които извличаха енергия от свръхзагрятата пара, бълвана от атомния реактор. Беше достатъчен един единствен недостатък на някоя от витлата и турбината щеше да се пръсне и разкъса на парчета всеки в радиус от 50 метра. Случваше се от време на време и обикновено Гриолия идваше, за да почисти. Всичко това беше наистина възбуждащо. Реакторът, атомната електроцентрала на катедралата, беше най-голямата машина в помещението и се намираше в бутилково зелен купол в задния край на камерата. Най-милото, което можеше да се каже за него, беше, че работи евтин. На Хела нямаше откъде да се добива ядрено гориво, но лутрите доставяха достатъчно. Непречистено и опасно, може би, но беше по-икономично от антиматерията и с него се работеше по-лесно. Бяха пресметнали, че рафинирането на местния лед за добиването на гориво изисква завод за предварителна преработка, голям колкото целия съществуващ в момента ансамбъл на двигателна сила. Но катедралата вече се беше разраснала максимално и нямаше възможност за по-нататъшен растеж поради размерите на пътя и дяволската стълба. Освен това реакторът работеше и доставяше цялата енергия, от която се нуждаеше катедралата, а работещите при него не се разболяваха чак толкова често. От върха на реактора излизаха сложно преплетени, лъскави сребристи тръби, през които минаваше пара под високо налягане. Те пресичаха цялото помещение, като се извиваха по необясним начин под остри или прави ъгли. Захранваха 32 турбини, струпани една върху друга в две редици по 8. Цялата тази бръмчаща маса бе осеяна от оградени от перила пътеки, инспекционни платформи, тунели, стълби и асансьори за апаратура. Турбините бяха динамо мотори, които преобразуваха стремително носещата се пара в електроенергия. От тях електричеството преминаваше в главните теглещи мотори, общо 24, надвиснали над турбините в две редици по 12. Тези мотори на свой ред преобразуваха електроенергията в механична сила, привеждайки в движение големите извити и закачени на панти механизми, които в крайна сметка носеха катедралата по пътя. Във всеки момент само 10 от 12-те мотора от една редица работеха, резервните бездействаха, готови да започнат, ако се наложи един или няколко мотора да спрат работа, за да се ремонтират. Самите механизми минаваха над тях, от моторите до стените от всяка страна. Проникваха в стените посредством херметически уплътнители, разположени точно по опорните точки на главните свързващи оси. Уплътнителите създаваха проблеми, както разбираше Гриолие, все падаха и трябваше да се заместват с нови.
Но така или иначе механичното движение, генерирано в помещението двигателна сила, трябваше да бъде предадено от другата страна на стените, във вакуума. Над него, бавно като на сън, свързващите оси се носеха напред-назад и нагоре-надолу на безупречно оркестрирани вълни, които започваха в предната част на помещението и вървяха назад. Сложно устройство от по-малки лостове и ексцентрици свързваше осите, синхронизирайки движението им. Висящи във въздуха мостчета между огромните метални бутела даваха възможност на работниците да смазват свръзките и да инспектират повредените места. Работата беше рискована, миг невнимание можеше да се окаже фатален. И това съвсем не беше всичко около двигателна сила. Там имаше какво ли още не, дори малка леярна, която работеше денонощно за осигуряването на резервни части. Най-големите компоненти се изработваха в крайпътни заводи, но доставката им винаги отнемаше време. Занаятчиите от двигателна сила се гордееха много със своята изобретателност, когато се налагаше нещо да бъде оправено за нула време или дадена част да бъде използвана за непривична за нея функция. Те знаеха, че катедралата трябва да продължи да се движи, каквото и да става. Никой не искаше нещо невъзможно от тях, достатъчно беше само да се движи с една трета от метъра в секунда. Човек можеше да пълзи по-бързо без особено затруднение. Важното беше не скоростта, а че катедралата не трябваше никога, при никакви обстоятелства да спира. Господин главен лекар, мога ли да ви помогна? Гриолие проследи гласа до неговия източник. Някой го гледаше от един от въздушните мостове отгоре. Мъжът беше с сивия комбинезон на двигателна сила и стискаше перилото с скритите си в огромни ръкавици ръце. Скалпът на черепа му с форма на куршум изглеждаше синкав от наболата коса, а около яката си бе завързал мръсно шалче. Беше Глаур, един от майсторите на смяна. Би ли слязал за малко? Глаур се подчини незабавно, като прекоси мостчето и изчезна обратно в машината. Гриолие почукваше безцелно по покрития с метални пластини пот, очаквайки появата на майстора на смяна. Нещо станало ли е, господин главен лекар? Попита той, щом пристигна. Търси един човек, отговори Гриолие. Не беше нужно да обяснява защо. Мястото му не е тук. Да си видял някой, когото не си очаквал? Като например... Хоровият диригент. Сигурен съм, че го познаваш. Пухкави ръце. Глаур погледна назад към бавно вършещите свързващи оси. Те се движеха като веслата на някой библейски галеон под дружните усилия на стотици роби. Очевидно майсторът предпочиташе да бъде там, горе, работейки сред предвидимите опасности на движещия се метал, вместо тук долу, лавирайки сред изменчивите плитчини и подлости на политиката. Имаше някой, рече той. Преди няколко минути видях някой да се движи из залата. И, изглежда, бързаше доста, а? Предположих, че е по работа, възложена му от Клок Тауър. Но не беше. Да имаш представа къде бих могъл да го намеря. Глаур се огледа. Може да е използвал някое от стълбищата нагоре към главните нива. Малко вероятно. Мисля, че все още е тук долу. На къде се движеше, когато го забеляза? Майсторът се поколеба за момент, което не обягна на Гриолие. Към реактора, отвърна той. Благодаря. Главният лекар зачука енергично с бастуна си и остави сам Глаур, чието кратко усещане за полезност бе приключило. Гриолие последва плячката си към реактора. Устоя на изкушението да тръгне с неговата бързина и продължи да се движи със същото темпо, като почукваше с бастуна си по пода или по всеки подходящ, резониращ предмет, до който се озовеше. От време на време минаваше по край запречен с решетки прозорец в пода и спираше за момент, за да погледа как леко осветената земя пълзи на 20-тина метра под него. Движението на катедралата беше стабилно като скала, а резките подскачащи движения на 20-те колела в гасеничната верига бяха омекотявани от уменията на инженери като Глаур. Реакторът се издигаше право напред. Зеленият купол бе заобиколен от виещите се като пръстени мостове, които се издигаха спираловидно към върха му. Тежко обкованите прозорци за наблюдение бяха с дебели тъмни стъкла. Главният лекар зърна изчезващия зад извивката на втория от пода нагоре висящ във въздуха мост. Здравей, провикна се той. Там ли си, Востат? Ще ми се да поприказваме. Не последва никакъв отговор. Гриолие заобиколи реактора, все така без да бърза.
По металния мост отгоре проехтяха почти тичащи стъпки, но причинилият ги отново не се виждаше. Гриолие се подсмихна, изумен от глупостта на Востат. В огромната зала имаше стотици места, където да се скрие. Маймунският инстинкт обаче беше накарал хоровия диригент да се насочи към по-високите нива, дори това да означаваше, че ще бъде заклещен в един ъгъл. Главният лекар стигна до водещата към стълбите врата. Мина през нея и я заключи след себе си. Не можеше да се изкачва по стълбите с лекарската чанта и бастуна, затова остави чантата на земята. Окачи извитата дръжка на бастуна за ръката си и тръгна нагоре, вземайки стъпалата едно по едно, докато стигна до първия мост. Обиколи го веднъж, само за да изнерви допълнително Востат. Като си те наникаше тихичко, погледна през перилото и се наслади на гледката. От време на време почукваше с бастуна по извитите метални стени на реактора или по черното стъкло на някой от страничните отвори за инспектиране. Стъклото му напомняше наподобяващите катранивици на намиращия се от предната страна на катедралата прозорец с витражи и той се запита за момент дали материалът не е същият. Така, време беше да действа. Заискачва отново стъпалата, за да стигне до следващото ниво. Все още чуваше жалкото, достойно за лабораторен плъх галопиране. Востат, ще бъдеш ли така добър да дойдеш тук? Всичко ще свърши за миг. Препускането продължаваше. Усещаше вибрациите от стъпките на човека, резониращи по металните плоскости около реактора. В такъв случай ще се наложи аз да дойда при теб, така ли? Започна да обикаля реактора. Сега вече беше на едно ниво с свързващите оси. Никоя от тях не се намираше близо до него, но наблюдавани от тази смалена перспектива, движещите се метални елементи наподобяваха остриете на ножици. Видя някои от техниците на Глаур, които се движеха напред-назад из работещата машинария, проверяваха състоянието и я смазваха. Приличаха на нейни затворници, но по някакво чудо бяха невредими. Крайчецът на един крачул изчезна зад извивката. Бързината на препускането нарасна. Гриолие се усмихна и спря, надвеси се над перилото. Вече беше близо. Хвана горния край на бастуна и завъртя дръжката му с четвърт оборот. Горе или долу? Прошепна той. Горе или долу? Беше горе. Чуваше как тракането се издига все по-нагоре, към следващото ниво на моста. Главният лекар не знаеше дали да бъде доволен или разочарован. Ако онзи беше тръгнал надолу, гонитбата щеше да приключи. Там щеше да установи, че пътят му за бягство е пресечен и на Гриолие нямаше да му бъде трудно да го укроти с бастуна си. А след това не беше никакъв проблем да му инжектира най-високата доза. Може и да беше ефективно, но къде оставаше забавната част? Сега по него очакваше надпревара, за каквато си заслужаваше да се положат усилия. Крайният резултат пак щеше да бъде същият. Щеше да притисне мъжа до стената, без да му даде възможност да се измъкне. Достатъчно бе да го докосне с бастуна и той щеше да се превърне в мек пластилин в ръцете на Гриолие. Оставаше проблемът с свалянето му по стълбата, разбира се, но някой от хората на Глаур щеше да му помогне. Главният лекар се изкачи на следващото ниво. Този мост беше с по-малък диаметър от долните два. Имаше само още едно ниво, около самия връх на реактора, до който се стигаше по леко наклонена плоскост. Сега Востат се движеше точно по нея. Там горе няма нищо за теб, обади се Гриолие. Обърни се веднага и ще забравим за всичко това. Как не? Но и Востат не беше в състояние, в което можеш да се разбереш с него. Той стигна до върха и отдели един миг, за да погледне назад към своя преследвач. Пухкави ръце, лице на малоумен. Главният лекар вече беше сигурен, че той е в ръцете му, не че досега беше имал някакви съмнения по въпроса. Остави ме, извика Востат. Остави ме, проклетела съм. Ей сега, отвърна с търпелива усмивка Гриолие. Чукна с бастуна си по перилото и започна да се изкачва по наклонената платформа. Няма да ти се дам, заяви Востат. Писна ми. Прекалено много лоши сънища. Хайде де. Едно боцване и всичко ще свърши. Востат сграбчи една от сребърните тръби за парата, излизаща от горния край на купола на реактора и обви ръце и крака около нея. Започна да лази с мъка нагоре, захващайки се за металните ребра. В напредването му нямаше нищо грациозно, но все пак беше методично и стабилно. Планира ли го е? Запита се Гриолие. Грешка от негова страна беше да забрави за тръбите за пара. Но къде щеше да отиде в крайна сметка?
Тръбите щяха да го отведат обратно в залата, към турбините и моторите. Това можеше само да забави преследването, но не и да промени крайния му изход. Гриолие се протегна към върха на реактора. Востак беше само на около метър над главата му. Главният лекар повдигна бастуна, опитвайки се да удари по подметките на бедлеца. Не се получи, Востат се беше изкачил прекалено високо. Гриолие завъртя дръжката на бастуна с още четвърт оборот, за да увеличи възможностите му за зашеметяване, и докосна с него тръбата. Востат изскимтя, но продължи да се катери. Още четвърт оборот на бастуна, максималният му заряд, смъртоносен на близка дистанция. Допря края на бастуна до метала и видя как Востат прегърна конвулсивно тръбата. Стисна силно зъби, изохка, но успя да се задържи. Гриолие отпусна бастуна, зарядът му се бе изчерпал. Изведнъж се оказа, че нещата не се развиват съвсем според очакванията му. «Къде отиваш?» попита игриво той. «Слизай веднага, преди да си се наранил». Востат не отговори, просто продължи да пълзи нагоре. «Ще се нараниш», настоя главният лекар. Бедлецът бе достигнал точката, където тръбата се извиваше до хоризонтално положение и пресичаше залата към комплекса с турбините. Гриолие беше очаквал, че ще спре, щом стигне до извивката под прав ъгъл. Востат обаче се извъртя така, че да успее да легне върху тръбата, все така обвил крака и ръце около нея. Сега беше на 30 метра от земята. Сцената започваше да привлича публика. Десетина от хората на Глаур се бяха събрали в залата долу и наблюдаваха разиграващия се над главите им спектакъл. Други бяха преустановили работата си сред свързващите оси. «Това е работа на Клок Тауър», извика предупредително Гриолие. «Връщайте се към задачите си». Работниците се пръснаха, но главният лекар усещаше, че повечето от тях продължават да държат под око ставащото. Нима ситуацията бе стигнала до там, че да се налага да търси помощ от Министерството на кръвните дела? Надяваше се, че не. Въпрос на лична гордост беше, че винаги сам се грижеше за домашните визити при повикване. В случая с Востат обаче нещата се бяха объркали. Диригентът на хора беше изминал десетина метра от хоризонталната част на тръбата и бе излязъл от периметъра на реактора. Сега под него имаше само гол пот. Дори при намалената гравитация на Хела, падането от 30 метра върху твърда повърхност не оставяше почти никакви шансове за оцеляване. Главният лекар погледна напред. Тръбата висеше от тавана на тънки метални ивици, прикрепени на равни интервали към широки захващащи пръстени. Най-близката такава ивица се намираше на около 5 метра пред Востат. Нямаше начин да я заобиколи. «Добре, обади се Гриолие, като повиши глас, за да надвика шума от машините». «Показа какво мислиш». Всички се посмяхме. «Сега се обърни, върни се и ще поговорим по-сериозно». Но Востат вече бе минал стадия, когато бе възможно да бъде вразумен. Стигна до подпората и опита да се извие, за да я заобиколи, пренасяйки почти цялата си тежест от едната страна на тръбата. Гриолие го наблюдаваше, знаейки с вцепеняваща убеденост, че бедлецът няма да се справи. Това би било трудно упражнение дори за млад, гъвкав мъж, а Востат не беше нито едното, нито другото. Сега се бе увил около преградата, единият му крак висеше в страни, а с другия опитваше да балансира, едната му ръка беше върху металната подпора, другата търсеше опи по най-близкото ребро от противоположната страна. Протегна се, за да достигне реброто, но при това движение се плъзна, краката му се отделиха от тръбата и той увисна с цялата си тежест на едната си ръка, докато другата вършеше безпомощно във въздуха. «Стой неподвижно!» Провикна се Гриолие. «Стой неподвижно и всичко ще се оправи. Можеш да се задържиш там, докато дойде помощ, стига да не мърдаш». Един млад мъж в добра физическа форма можеше да се задържи там до идването на помощта, дори увиснал на една ръка. Но Востак беше дебел, отпуснат индивид, на когото никога досега не се беше налагало да използва мускулите си. Главният лекар видя как ръката на бедлеца се изплъзна от металната подпора. Востат полетя към пода на машинната зала и се плесна върху него с тъп удар, почти заглушен от постоянния шум. Нямаше вик, нямаше шокирано хлъцване. Очите му бяха затворени, но от изражението на обърнатото му нагоре лице беше ясно, че смъртта е била мигновена. Гриолие взе бастуна, закачи го върху свитата си ръка и заслиза по поредицата от стълби и площадки. Щом стигна в подножието на реактора, взе лекарската си чанта и отключи вратата.
Когато стигна до востат, петима-шестима от работниците на Глаур вече се бяха струпали около тялото. В последния момент се отказа да ги отпъжда. Нека гледат. Нека видят какво следва от тук нататък според Министерството на кръвните дела. Главният лекар коленичи до востат и отвори чантата си. От нея лъхна студ. Беше разделена на две отделения. В горното бяха пълните с червена течност, с принцовки с високите дози, съвсем скоро взети от Министерството на кръвните дела. Имаха етикети, на които беше указана серумната група и вирусния щам. Една от тях беше предназначена за Востат и сега трябваше да отиде в нов дом. Нави ръкава на диригента. Не усещаше ли съвсем слаб пулс? Това щеше да му улесни живота. Да се вземе кръв от мъртвец не беше лесна работа. Дори да беше току-що починал. Бръкна във второто отделение с празните спринцовки. Взе една и я вдигна към светлината, символично. Господ е дал, произнесе Гриолие, като заби иглата на спринцовката в една от вените на Востат и започна да изтегля кръв от нея. И понякога, за жалост, Господ взема. Приключи едва след като напълни три спринцовки. Гриолие заключи след себе си вратата към спиралното стълбище. Като се замислеше, приятно беше да се измъкнеш от агресивното спокойствие на машинната зала. Понякога му се струваше, че тя е катедрала в катедралата, със свои неписани правила. Той можеше да контролира хората, но тук долу, сред машините, не беше в стихията си. Беше се постарал да направи възможно най-доброто в случая с Востат, но всички знаеха, че беше дошъл да влее, а не да вземе кръв. Преди да се качи по-нататък, той спря до един от пунктовете за говорене и извика екип от Министерството на кръвните дела, за да се погрижи за тялото. Щеше да му се наложи да отговаря на въпроси по-късно, но не беше нищо, заради което да загуби съня си. Главният лекар мина през главната зала, на път към Clock Tower. Беше избрал по-дългия път до там, тъй като не бързаше особено да се види с Куейч след претърпяното поражение. Освен това имаше навика да прави поне една обиколка на залата, преди да продължи нагоре или надолу. Това беше най-голямото отворено пространство на катедралата и единственото, освен машинната зала, където можеше да се избави от леката клаустрофобия, която го обземаше във всяка друга част на движещата се структура. Залата беше преправена и разширявана неведнъж, докато катедралата беше достигнала сегашните си размери. Почти нищо от тази история не беше очевидно за непредубеденото око сега, но тъй като беше свидетел на повечето промени, Гриолие виждаше неща, които другите най-често пропускаха. Той забелязваше леките белези по местата, където вътрешните стени бяха местени. Виждаше дирата, оставена от първоначалния, значително по-нисък таван. Бяха минали 30-40 години от поставянето на новия, това беше гигантско усилие в безвъздушната среда на Хела, особено като се имаше предвид, че в старото пространство през цялото време имаше хора, а катедралата не беше преустановила движението си и за миг. Въпреки всичко хорът не бе пропуснал да изпее нито една нота по време на целия ремонт, а смъртните случаи сред строителните работници бяха търпимо малко. Гриолие поспря пред един от прозорците с витражи от дясната страна на катедралата, който се издигаше на няколко десетки метра над него. Бяха оформени посредством серия разделени каменни арки, като на самия връх прозорецът беше розов. Архитектурният скелет на катедралата, теглителните механизми и външната облицовка по необходимост се състояха в голяма степен от метал, докато интериорът беше покрит с тънък пласт декоративна зидария. Част от нея беше изпълнена с местни минерали, от Хела, но останалото, фините светло-кафяви камъни и чувственият бяло-розов мрамор, беше внесено от ултрите. Говореше се, че някои от камъните били даже от катедрали на земята. Гриолие не вярваше особено в това. Според него много по-вероятно беше да са взети от най-близкия подходящ астероид. Същото се отнасяше за светите реликви, скътани в осветени от свещи ниши, край които минаваше при обиколката си. Можеше само да се гадае колко са стари в действителност, дали са изработени ръчно от средновековни занаятчи или са продукт на някоя заводска нанопещ. Независимо какъв беше произходът на обрамчващите го каменни изделия обаче, прозорецът с витражите беше наистина красив. При подходяща светлина той не само сияеше със собственото си величие, но го предаваше на всички и всичко в залата.
Подробностите на прозореца нямаха почти никакво значение, щеше да бъде красиво дори ако отделните елементи на цветното, не пропускащо вакуума стъкло бяха подредени в произволни шарки, но главният лекар обръщаше особено внимание на изображенията. Те се променяха от време на време, следвайки предписанията на самия Куейч. Когато на Гриолие му беше трудно да разчете директно човека, а това се случваше все по-често, прозорците даваха възможност да се надникне в менталното състояние на Куейч. Когато за последен път му беше обърнал внимание, акцентът на този прозорец падаше върху Халдора, газовият гигант беше изобразен от водовъртеж от парчета стъкло в охра и светло кафяво. Планетата се открояваше на син фон, осеян с жълтите точки на заобикалящите я звезди. На преден план се виждаше скалист пейзаж, предаден с контрастиращи стъкълца в бяло и черно, в чието център изпъкваше златната форма на катастрофиралия кораб, паркиран сред големи канари. Самият Куейч беше изобразен извън кораба, с дълги одежди и брада, коленичил на земята и вдигнал молително ръка към небето. Гриолие си спомняше, че преди това прозорецът изобразяваше самата катедрала, спускаща се по зигзагообразния наклон на дяволската стълба. За всички това беше просто мъничък, мятен от бурята платноход, следван от останалите катедрали, докато от небето към тях се взираше леко по-малко изображение на Халдора. Не беше сигурен, но доколкото си спомняше, преди това витражите представяха по-скромен вариант на темата за катастрофиралия кораб. Изображенията, които се виждаха сега на прозореца, бяха достатъчно ясни, но беше по-трудно да се определи значението им за Куейч. Най-отгоре, на самия розов прозорец, се виждаше познатото, разделено на ивици лице на Халдора. Надолу следваха 2-3 метра осветено от звездите небе, издържано във всички нюанси от тъмно-синьо до златно, благодарение на изкусното отцветяване на стъклата. Нататък, заемайки по-голямата част от височината на прозореца, се издигаше впечатляваща катедрала, клатушкащ се ансамбъл от шпилове и подпори, а перспективните линии даваха ясно да се разбере, че катедралата се намира точно под Халдора. До тук всичко беше наред. Смисълът на една катедрала беше да се намира точно под газовия гигант, както беше изобразено. Но катедралата от прозореца очевидно беше по-голяма от всички, които пътуваха до този момент по неизменния път. Тя всъщност беше истинска цитадела. И, освен ако Гриолие не се заблуждаваше, катедралата бе изобразена като израстък от скалистия пейзаж, сякаш имаше основи, а не двигателни механизми. Не се забелязваше и следа от неизменния път. Прозорецът го озадачи. Куейч подмираше съдържанието на витражите и обикновено изображенията бяха съвсем буквални. Дори да бяха преувеличени, дори да съдържаха елемент на нереалност, като например, Куейч извън кораба без скафандър, сцените обикновено имаха поне някаква повърхност на връзка с действителни събития. Обаче онова, което виждаше сега на прозореца, изглеждаше тревожно метафорично. На Гриолие само това му липсваше, Куейч да възприеме метафоричен начин на мислене и изразяване. Но какъв друг извод можеше да се направи от голямата, построена на твърда земя катедрала? Може би символизираше стабилната, неподвижна природа на вярата на Куейч. Чудесно, рече си главният лекар. Мислиш си, че сега си в състояние да разчиташ ума му, но какво ще правиш, ако посланията му станат още по-мъгляви? Поклати глава и продължи нататък. Прекоси цялата лява страна на катедралата, но не видя повече странности по прозорците. Поне това беше успокояващо. Може би новото изображение щеше да се окаже временно умопомрачение и животът щеше да продължи по нормалния си начин. Гриолие се озова в предната част на катедралата, в сянката на черния прозорец. Частите на стъклото бяха невидими, успяваше да различи единствено призрачните арки и колони на поддържащата зидария. Рисунката на този прозорец несъмнено беше променена, откакто го беше виждал за последен път. Върна се към дясната страна и измина по край нея половината от дължината на катедралата, докато стигна до основата на Clock Tower. Не мога да го отлагам повече, рече си той. В това време пътуващата в кервана Рашмика счупи вече разхлабения печат на писмото. Хартията се разгъна. Беше качествена, дебела, с кремав цвят, по-хубава от онази, която беше виждала в полупустинните земи. Върху нея, с четлив, но наивен почерк, бе написано следното послание. Скъпа Рашмика, много съжалявам, че толкова дълго не съм се обаждал.
Чух името ти в излъчената от вибридските земи емисия, в която съобщиха, че си избягала от къщи. Имам чувството, че си го направила заради мен, опитвайки да разбереш какво се е случило с мен след последното ми писмо. Когато разбрах, че един керван се приближава към пътя, керван, до който вече би могла да си се добрала с нечия помощ, бях сигурен, че си в него. Направих някои проучвания и научих имената на пасажирите, затова сега ти пиша това писмо. Предполагам колко странно ти се струва, че толкова дълго не съм писал нито на теб, нито на някой друг от семейството. Но нещата вече са различни и нямаше да е редно да го правя. Твоите думи бяха верни. Те не казаха истината в началото и ми преляха от кръвта на първосвещеника още щом пристигнах на пътя. Сигурен съм, че си го разбрала по писмата, които ви изпращах. В началото бях разгневен, но сега знам, че всичко е за добро. Стореното е сторено, а ако бяха честни, нямаше да се случи по този начин. Трябваше да излъжат в името на по-доброто развитие на нещата. Сега съм щастлив, по-щастлив от когато и да било. Открих дълга в живота, нещо по-голямо от мен самия. Чувствам любовта на първосвещеника и любовта на Създателя. Не очаквам да разбереш или харесаш това, Рашмика. Затова престанах да ви пиша. Не исках да лъжа, но и не исках да нараня никого. По-добре беше да не казвам нищо. Много мило и смело от твоя страна да тръгнеш да ме търсиш. Това означава за мен повече, отколкото можеш да си представиш. Но сега трябва да се прибереш у дома, преди да съм те наранил още повече. Направи го заради мен. Прибери се вкъщи, в полупустинните земи, и кажи на всички, че съм щастлив и ги обичам. Страшно ми липсват, но не съжалявам за това, което направих. Моля те, нали ще го направиш заради мен? И приеми и предай любовта ми. Запомни ме такъв, какъвто бях, като твоя брат, а не такъв, какъвто съм станал. Така е най-добре. Собич, твой брат Хардинелс. Рашмика прочете писмото още веднъж, търсейки някакъв скрит смисъл, и след това го остави. Затвори го, но печатът вече не беше в състояние да задържи двата края заедно. Ако не друго, поне гледката допадаше на Гриолие. Стаята на Куейч, която се извисяваше на 200 метра над повърхността на Хела, представляваше мансарда на самия връх на кулата Клоктауър. От тук човек виждаше почти 20 км от пътя във всички посоки и пръснатите като украшения по него катедрали. Само няколко от тях бяха напред, а намиращите се отзад се губеха зад хоризонта. Върховете на далечните шпилове проблясваха с неестествената яснота, която придобиваше всичко във вакуум и създаваше зрителната илюзия, че са много по-близо, отколкото бяха в действителност. Гриолие си напомни, че някои от тези шпилове отстоят всъщност на почти 40 км. Щяха да им бъдат нужни 30 на часа да стигнат до мястото, на което се намираше в момента Леди Моруина, по-голямата част от деня на Хела. А няколко от катедралите бяха толкова назад, че дори шпиловете им не се виждаха. Мансардата беше шестоъгълна, с високи бронирани прозорци на всяка стена. Процепите на металните жалузи бяха готови да се наклонят в нужната позиция, придадена от Куейч команда, за да блокират светлината от всички посоки. За сега помещението беше напълно осветено, като върху всеки предмет и човек в него падаха по-тъмни и по-светли ивици. Имаше много огледала, подредени по пиедестали на грижливо подбрани места. Щом влезе, Гриолие видя собственото си отражение, идващо от хиляди посоки. Остави бастуна си в дървената стойка край вратата. В стаята имаше още двама души. Куейч, както обикновено, беше настанен в чудноватото заграждение на кушетката си с животоподдържаща медицинска апаратура. Той беше със охрено, призрачно човече, което изглеждаше по-нереално на дневна светлина, отколкото в полумрака, царящ в мансардата. Носеше огромни черни очила, които подчертаваха болезнената бледност и слабост на лицето му. Кошетката издаваше замислени хъмкания, поштраквания и гукания и от време на време вливаше доза от някакво лекарство в своя клиент. По-голямата част от отвратителните медицински съоръжения бяха скрити под аленото одеяло, покрило Куейч до гърдите, но понякога се забелязваше пулсация по една или друга от тръбичките, които влизаха в ръцете и в основата на черепа му. По тях преминаваше нещо с химическо зелен или електриково син цвят, което не можеше да бъде объркано с кръв. Нямаше здрав вид. И в този случай видът не беше измамен. Гриолие си припомни, че Куейч изглежда така от десетилетия.
Той беше много стар и използваше всички терапии за удължаване на живота, с които разполагаха, изцеждайки ги до краен предел. Но този предел изглеждаше винаги недостижим. Смъртта сякаш беше прак, който той нямаше енергията да прекуси. И двамата бяха приблизително на една и съща биологична възраст, когато служеха под командването на Жасмина на борда на агностично възкачване. Сега Куейдж беше много по-стар, тъй като беше преживял цели 112 години планетарно време. Затова пък Гриолие беше преживял само 30. Споразумението помежду им беше съвсем просто и изключително изгодно за него. «Не те харесвам», беше заявил Куейдж още на борда на агностично възкачване. «Ако вече не е станало ясно». «Мисля, че разбрах посланието», беше отговорил главният лекар. «Но имам нужда от теб. Ти ще ми бъдеш от полза. Не искам да умра тук. Не точно сега. Ами Жасмина. Сигурен съм, че ще измислиш нещо. Все пак тя разчита на теб за своите клонирани двойници». Това се беше случило малко след спасяването на Куейдж от моста на Хела. Веднага щом получи информация за структурата, Жасмина обърна гностично възкачване, влезе с него в системата Писциум 107 и увисна в орбитата на Хела. На повърхността нямаше повече скрити капани. Направените по-късно проучвания изясниха, че Куейдж е задействал единствените три автоматични часови на цялата Луна, монтирани там и изоставени преди повече от век от някой предишен и вече забравен откривател на моста. Само дето това не беше съвсем вярно. Имаше още един часови, но единствено Куейдж знаеше за него. Поразен от видяното и зашеметен от случилото се с него, чудотворната природа на спасяването му, съчетана мъчително с ужаса от загубата на Моруина, Куейдж беше полудял. Така поне смяташе главният лекар и нищо през следващите 112 години не беше успяло да промени мнението му. Като имаше предвид случилото се и променящото възприятията присъствие на вируса в кръвта на Куейдж, Гриолие мислеше, че той се е отървал само с лека форма на обезумяване. Все още имаше представа за реалността, все още разбираше, при това с забележителен усет за манипулативност, какво става около него. Но виждаше света през набожен вуал. Беше се превърнал в светец. С разума си Куейдж знаеше, че вярата му е свързана с вируса в кръвта му. Но знаеше също така, че е бил спасен в резултат на едно наистина чудотворно събитие. Телеметричните записи от Доминатрикс не оставяха място за съмнение. Сигналът му за бедствие беше приет единствено защото за частица от секундата Халдора беше прекратил съществуването си. В отговор на този сигнал корабът се беше спуснал към Хела, за да го спаси, преди да е останал без въздух. Корабът бе изпълнил дълга си, като бе развил максимална скорост, за да стигне до Луната колкото се може по-скоро. Ограниченията в скоростта, които щяха да се включат, ако на борда му се намираше Куейдж, в този случай бяха пренебрегнати. Несъвършеният разум на Доминатрикс обаче беше пропуснал да се съобрази с присъствието на Моруина. Когато Куейдж се качи на кораба, специалният костюм го посрещна с мълчание. По-късно, в отчаянието си, част от него вече знаеше, че Моруина е мъртва, той сряза дебелия метал на костюма. Пъхна ръцете си през отворите и дълго гали наподобяващата безформена червена каша ужаси я в него, и от очите му се стичаха сълзи, докато тя изтичаше между пръстите му. Дори металните части на главата й бяха пресовани. Така Куейдж остана жив, но на ужасна цена. В този момент възможностите му за избор бяха съвсем елементарни. Можеше да намери начин да се отърве от вярата си, някаква пречистваща терапия, която да изхвърли всяка следа от вируса от кръвта му. После щеше да се наложи да открие рационално, светско обяснение на случилото се. И да приеме, че макар той самият да е бил спасен от нещо, приличащо на чудо, Моруина, единствената жена, която беше обичал истински, си беше отишла завинаги, за да може да живее той. Другият избор, пътят, който в крайна сметка бе предпочел, беше на приемането. Да се отдаде на вярата, да признае чудото. В този случай присъствието на вируса беше просто катализатор. Той го насочи към вярата, позволи му да усети свещеното присъствие. Но на Хела, с изтичането на времето, изпита много по-дълбоки и по-силни емоции от всичко, което беше причинявал до този момент вирусът. Възможно ли беше той да го е направил по-възприемчив към всичко, което вече съществуваше там, и колкото и изкуствен да е, да му е позволил да се настрои към един реален, макар и слаб сигнал?
Ако случаят беше такъв, тогава всичко имаше своето значение. Мостът означаваше нещо. Куейдж бе станал свидетел на чудо, беше помолил горещо да бъде спасен и молбата му беше изпълнена. А смъртта на Моруина трябва да имаше някаква необяснима, но в крайна сметка благотворна функция в по-големия план, от който той самият бе само една миниатюрна, тиктакаща, едва осъзната частица. «Трябва да остана тук», бе казал той на Гриолие. «Трябва да остана на Хела, докато разбера отговора. Докато ми бъде разкрит». Точно така каза, докато ми бъде разкрит. Главният лекар се беше усмихнал. «Не можеш да останеш тук. Ще намеря начин. Тя няма да ти позволи». Но тогава Куейч му направи предложение, което му беше много трудно да откаже. Кралица Жасмина бе непредсказуема господарка. Промените в настроението й, дори след толкова години служба, си оставаха загадка за него. Отношението му към нея се характеризираше с голям страх и неодобрение. «Рано или късно ще й паднеш в ръцете», каза Куейч. «Тя е ултра. Не можеш да я разбереш, не можеш да се досетиш какво ще направи. За нея ти си просто мебел. Задоволяваш някаква нужда, но винаги можеш да бъде заменен с някой друг. Виж мен обаче, аз съм човек като теб, отлъчен от обществото». Тя самата също го каза, «двамата с теб имаме много общи неща. По-малко, отколкото си мислиш». «Не е нужно да се боготворим един друг», настоя Куейч. «Достатъчно е просто да работим заедно». «И какво ще ми даде това?» «Първо, аз няма да издам твоята малка тайна. О, знам всичко за това. То беше едно от последните неща, които откри Моруина, преди Жасмина да я напъха в специалния костюм». Гриолие го изгледа внимателно. «Не знам за какво говориш». «Говоря за фабриката за тела, за малкия ти проблем с търсенето и предлагането. Тук не става въпрос единствено за ненаситната жажда на Жасмина за все нови и нови тела, нали? Ти също имаш какво да кажеш във връзка с тяхното използване. Харесваш ги малки, недоразвити. Вадиш ги от цистерните им, преди да са достигнали зрелост, понякога дори преди да са достигнали детска възраст, и правиш разни неща с тях. Лоши, гадни неща. После ги връщаш в цистерната и заявяваш, че не са жизнеспособни. Те нямат съзнание», отвърна Гриолие, сякаш това извиняваше действията му. «Във всеки случай, какво точно предлагаш? Това изнудване ли е?» «Не, просто стимул. Помогни ми да се отърва от Жасмина, помогни ми и за някои други неща, и аз ще се погрижа никой никога да не разбере за фабриката». Главният лекар попита едва чуто. «А как ще задоволявам нуждите си?» «Ще измислим нещо, ако това е нужно, за да те задържа да работиш за мен. Защо да предпочета теб за свой господар вместо Жасмина? Разликата е, че аз не си падам по убийствата. Помисли върху това». Гриолие точно така и направи и не след дълго реши, че най-добрите му интереси в близко бъдеще не са свързани с гностично възкачване. На първо време щеше да си сътрудничи с Куейч, а след това, при възможност, щеше да намери нещо по-добро, нещо, което не го поставяше в такова подчинение. Но ето че все още се намираше тук, повече от век по-късно. Беше подценил собствената си слабост в абсурдна степен. Защото при ултрите, чието кораби бяха натъпкани с древни, повредени ковчези за замразяване на хора, Куейч откри най-доброто средство да задържи Гриолие на служба при себе си. Той обаче не знаеше нищо за предстоящото бъдеще през онези ранни дни на връзката им. Първият им ход беше да организират краха на Жасмина. Планът им се състоеше от три стъпки и всяка една трябваше да се изпълни изключително предпазливо. Щяха да платят огромна цена, ако ги разкриеха, но, както знаеше сега Гриолие, през цялото това време кралицата не беше заподозряла дори за миг, че двамата някогашни съперници заговорничат срещу нея. Това обаче не означаваше, че нещата се развиха напълно според плана им. Първо създадоха лагер на Хела. Имаше модули за живеене, сензори и ровери за движение по повърхността. Някои ултри слязоха долу, но, както обикновено, непоносимостта им към планетарна среда ги направи нервни и изгарящи от нетърпение да се върнат на кораба си. Затова пък Гриолие и Куейч откриха там прекрасно място за по-нататъчното развитие на нестабилния си съюз. Дори направиха едно забележително откритие, което подпомогна каузата им. Още при първите си изследователски пътешествия по-далеч от базата, под погледа на Жасмина, откриха първите скатларови реликви.
Сега поне знаеха кой беше построил моста. Втората фаза на плана им беше да направят така, че Жасмина да не се чувства добре. За Гриолие, като управител на фабриката за тела, това беше детска играчка. Той попромени някои неща в клонингите, забави развитието им, предизвика образуването на повече аномалии и дефекти. Неспособна да се придържа към действителността с причинените редовни регулирани дози болка, Жасмина ставаше все по-саможива. Преценките й бяха неправилни, разбирането на събитията все по-далеч от реалността. Тогава двамата преминаха към третата фаза – бунта. Имаха намерение да инсценират размирици и да превземат гностично възкачване за осъществяването на собствените си цели. Някои от ултрите, приятели на покойната Моруина, проявиха симпатия към Куейч. При първоначалните си изследвания на Хела, Куейч и Гриолие откриха четвърти, напълно функциониращ часови от същия вид като онези, които бяха свалили дъщерята на чистача. Идеята беше да се възползват от неверните преценки на Жасмина, за да привлекат гностично възкачване в радиуса на действие на останалото оръжие часови. При други обстоятелства тя нямаше да се съгласи да доближи кораба на светлинни часове до място като Хела, но гледката на моста и откриването на скътлерови останки станаха причина да пренебрегне инстинктите си. Очакваните поражения от скритото оръжие, предимно повърхностни, но достатъчни да предизвикат паника и объркване сред екипажа, щяха да превърнат кораба в лесен за превземане обект. Но не се получи така. Механичният часови атакува по-силно от очакванията на Куейч и причини фатални увреждания на гностично възкачване. Желанието на Куейч беше да усъкати кораба и да го използва за своите цели, вместо това той се взриви, а експлозивните вълни се разпространиха по корпуса му, докато достигнаха конджойнерските двигатели. В небето на Хела избухнаха две нови ярки слънца. Когато светлината избледня, нито от Жасмина, нито от големия Лайтхъгър, довел Куейч и Гриолие до това място, беше останало нещо. Двамата се превърнаха в затворници на Хела. Но не бяха обречени. Разполагаха с всичко необходимо за оцеляване през следващите няколко години, благодарение на лагера, който вече бяха установили на повърхността. Започнаха да изследват Хела, придвижвайки се с ровери. Събраха части от скътлери, но опитите им да ги сглобят в нещо по-цялостно неизменно се оказваха неуспешни. За Куейч това се превърна в обсебващо начинание. Над него се извисяваше загадката на Халдора. Отдолу се намираше владяващият пъзел на скътлерите. Той се хвърли с главата напред и в двете мистерии, осъзнавайки, че са свързани по някакъв начин, и когато открие отговора, ще разбере защо той е спасен, а Моруина – пожертвана. Вярваше, че пъзелите са тест от Господ. Вярваше също така, че единствено той самият е способен да ги реши. Измина една година, после – втора. Те обикаляха Хела с роверите, за да очертаят съвсем грубо нещо като път. С всяка следваща обиколка пътят ставаше все по-определен. Правеха екскурзии на север и на юг, като се отклоняваха от екватора на там, където се очакваше да намерят най-големи концентрации от скътлерови реликви. Там изкопаваха тунели и правеха мини, изнамирайки все повече части от пъзела. Но неизменно се връщаха към екватора, за да размислят над откритията си. И един ден, през втората или третата година, Куейч осъзна нещо изключително важно, че трябва да стане свидетел на друго изчезване. Ако се случи отново, трябва да го видя, заяви той. А ако се случи отново, без определена причина, ще разбереш, че не е било чудо, каза Гриолие. Не, отговори натъртено Куейч. Ако се случи два пъти, ще знам, че Господ е пожелал да ми го покаже поради някаква причина, за да е сигурен, че в ума ми няма да има и сянка на съмнение дали такова нещо се е случило и преди. Гриолие реши да говори в същия дух. Но нали разполагаш с телеметрията от Доминатрикс? Тя потвърждава, че Халдора е изчезнал. Това не ти ли стига? Куейч показа отношението си с едно махване на ръката. Цифри в електронни регистри. Не съм го видял с очите си. Това означава нещо за мен. В такъв случай ще трябва да наблюдаваш Халдора вечно. Тук Гриолие побърза да се коригира, искам да кажа, докато изчезне отново. Но за колко време е изчезнал последния път? За по-малко от секунда. По-кратко от премигване на клепачите. Ами ако го пропуснеш? Ще се постарая да не го пропускам. Халдора даже не се вижда по половин година, отбеляза Гриолие, като направи широк жест с ръка над главата. Той се издига и слиза надолу.
само ако не го следваш. Ние обиколихме Хела за по-малко от 3 месеца първия път и за по-малко от 2 при втория опит. Още по-лесно би било да пътуваме бавно, в крак с Халдора. 1/3 от метъра за секунда, нищо повече не се иска. Придържай се към тази скорост, не се отдалечавай от екватора и Халдора ще бъде винаги над главата ти. Само пейзажът ще се променя. Гриоли е поклати невярващо глава. Вече си обмислил всичко. Не беше трудно. Ще свържа роверите и ще направя пътуваща наблюдателна платформа. Ами спането? Ами премигването? Ти си лекар, отвърна Куейч. Ти трябва да намериш начина. И той направи точно това. Сънят можеше да бъде прогонен с лекарства и неврохирургия, съчетани с малко диализа за отмиване на отровите от умората. Погрижи се също и за мигането. Иронично е наистина, отбеляза Гриолие. Тя те беше заплашила точно с това, като те напъха в специалния костюм. Никакъв сън и не променяща се гледка към реалността. Но сега ти го приветстваш. Нещата се променят, заяви Куейч. Сега, докато стоеше в мансардата, годините изчезнаха. За Гриолие времето беше минало като серия моментни снимки, защото го размразяваха само когато Куейч имаше незабавна нужда от него. Той си спомняше първата такава бавна обиколка в ритъма на Халдора с привързани като сал един към друг ровери. 1-2 години по-късно пристигна друг кораб, още утре, привлечени от слабия проблясък на енергия от умиращия гностично възкачване. Бяха любопитни и естествено, предпазливи. Оставиха кораба си на безопасно разстояние и изпратиха емисари на малки кораби. Куейч купи от тях резервни части и услуги в замяна на скътлерови реликви. 1-2 десетилетия по-късно, в резултат на търговската размяна с първия кораб, пристигна втори. И неговият екипаж беше също толкова бдителен и също толкова готов да търгува. Скътлеровите реликви бяха точно това, което се търсеше на пазара. И този път корабът беше готов да предложи не само резервни компоненти, в трюмовете си имаше замразени пасажери, емигранти от някаква колония, за която нито Куейч, нито Гриолие беше чувал. Загадката на Хела, слуховете за чудото, ги бяха привлекли да прекусят светлинните години до тук. Така Куейч се здоби с първите си ученици и последователи. Пристигаха хиляди други хора. Десетки хиляди, които се превърнаха в стотици хиляди. За утрите Хела се беше превърнала в доходна спирка в крехката мрежа на междузвездната търговия. Старите търговски центрове вече не влизаха в сметката, опустошени от войни и чума. А напоследък, както изглежда, дори от нещо още по-лошо. Трудно можеше да се каже какво точно, сега много малко кораби от тези места стигаха до Хела. А когато все пак стигаха, донасяха объркани истории за някакви неща, които се появявали от междузвездното пространство, свирепи механични неща, неумолими и стари, които стривали на прах светове, тъпчели се с органичен живот, но самите те не били по-живи от часовници или планетарии. Сега хората идваха на Хела не само да станат свидетели на чудотворните изчезвания, но и защото вярваха, че живеят в края на времената и Луната е кулминационна точка, място за финално поклонничество. Утрите ги пренасяха като платен товар в корабите си и се преструваха, че не се интересуват от местното положение освен във връзка с търговията. За някои това вероятно беше вярно, но Гриолие познаваше утрите по-добре от повечето хора и смяташе, че напоследък е видял нещо в очите им, страх, който не бе свързан с възможностите за печалба, а с собственото им оцеляване. Очевидно, те също бяха видели това-онова. Може би бяха успели да хвърлят само бегъл поглед на нещо, фантоми, дебнещи около граничните линии на човешкото пространство. Несъмнено години наред не бяха обръщали внимание на тези пътнически бабини деветини, но сега, когато от основните колонии вече не идваха никакви вести, те бяха започнали да се питат какво става. Сега на Хела имаше утри. Според търговското законодателство техните лайтхъгъри нямаха право да се приближават нито до Халдора, нито до населената му луна. Паркираха, събрани на рояк в края на системата, и изпращаха по-малки совалки до Хела. Представители на църквите инспектираха тези совалки, за да се уверят, че не носят записваща или сканираща апаратура, предназначена за Халдора. Това беше най-вече жест, който можеше лесно да бъде заобиколен, но утрите бяха изненадващо отстъпчиви. Бяха склонни да играят според правилата, защото имаха нужда от този бизнес. Куейч довършваше сделката си с един утра, когато Гриолие пристигна в мансардата.
Благодаря ви за времето, капитане, рече Куейчи, призрачният му глас се издигна на спирали от животоподдържащата кошетка. Съжалявам, че не успяхме да се споразумеем, отвърна Ултрата. Но вие разбирате, че сигурността на моя кораб трябва да е първият ми приоритет. Всички знаем какво се случи с гностично възкачване. Куейчи разпери кокалестите си пръсти в изпълнен с симпатия жест. Ужасна работа. Имах късмет, че оцелях. И ние така предположихме. Кошетката се обърна леко към Гриолие. Господин главен лекар. Представям ви капитан Баският от Лайт Хъгъра, невяста на вятъра. Гриолие наклони учтиво глава към новия гост на Куейч. Той не беше толкова краен като някой от ултрите, които бе срещал, но изглеждаше все така странно и обезпокояващо според човешките стандарти. Беше изключително слаб и безцветен, като някое изсушено старо насекомо, поддържан прав в кърваво-червена скелетна опора, украсена с сребърни лилии. Един много голям молец придружаваше ултрата, пърхаше пред лицето му и му вееше като ветрило. За мен е удоволствие, каза Гриолия и остави лекарската чанта с пълните с кръв спринцовки. Надявам се, че прекарахте добре на Хела. Посещението ни беше плодотворно, господин главен лекар. Нямаше как да удовлетворим последното желание на първосвещеника Куейч, но във всяко друго отношение, струва ми се, и двете страни сме доволни от съвместната си работа. А другата дреболия, която обсъждахме? Осведоми се Куейч. Фаталните случаи сред замразените пасажери ли? Да, имаме 20 и няколко случая на мозъчна смърт. В по-добри времена щеше да има шанс да възстановим нервната им структура с подходящата медицинска намеса. Но сега това вече е невъзможно. Ще бъдем щастливи да ви освободим от грижата за тях, намеси се Гриолие. Така ще се освободят места за нови желаещи да бъдат замразени. Ултрата перна лекичко молеца, за да го прогони от устните си. Имате някакъв специален начин да ги използвате ли? Главният лекар проявява интерес към техните случаи, побърза да поясни Куейч, за да не даде възможност на Гриолие да отговори. Той си пада по експерименталните процедури за възстановяване на неврони, нали, Гриолие? Отклони остро поглед, без да изчака отговора му. А сега, капитане, имате ли нужда от специална помощ, за да се върнете на кораба си? Не, доколкото знам, благодаря. Главният лекар погледна през източния прозорец на мансардата. На другия край на разделение на резки покрив на главната зала имаше площадка за приземяване, на която беше паркирана малка совалка, с ярък жълто-зелен цвят като насекомо пръчица. Връщайте се поживо, поздраво в руяка за паркиране, капитане. Очакваме да получим злочестите жертви на ковчезите за замразяване. И с радост бих търгувал отново с вас. Капитанът се обърна, за да излезе, но спря в последния момент. Едва сега беше забелязал специалния метален костюм. Той стоеше неизменно в ъгъла на стаята като мълчалив гост. Капитанът се загледа в него, докато молецът направи няколко обиколки около главата му, после продължи по пътя си. Може би нямаше представа какво ужасно значение има за Куейч последното място, където се бе намирала Моруина, нито че то му напомня постоянно какво му бе струвало първото изчезване. Гриолия изчака, докато се увери, че ултрата няма да се върне. За какво ставаше дума? Попита той. От какво се отказа той, предпочитайки сигурността на своя кораб? Обичайните преговори, отвърна Куейч така, сякаш въпросът не заслужава вниманието му. Смятай се за късметлия, че ще получиш каквото искаш. А сега, кръвните дела, а? Как мина? Чакай малко. Гриолие се приближи до едната стена и хвана някаква месингова ръчка. Жалузите се затвориха почти напълно и оставиха само тънки процепи за светлината. След това той се надвеси над Куейчи и свали тъмните му очила. Обикновено по време на преговори той беше с тях, не само за да защити очите си от светлината, а и защото иначе не представляваше приятна гледка. Разбира се, точно това бе причината понякога да решава да не ги носи. Под предпазните козирки, обгърнали кожата му като втори чифт очила, се виждаха скелетообразни рамки. Около всяко око имаше два кръга, от които излизаха куки, извити навътре, за да не позволяват на клепачите да се затворят. В тях бяха вградени малки спрейове, които оросяваха с влага очите на Куейч на всеки няколко минути.
Според Гриолие много по-лесно щеше да бъде да отстранят клепачите, но склонността към покаяние на Куейдж беше обширна като самия път и дискомфортът, който му причиняваше рамката, му допадаше. Той му напомняше непрестанно колко е важно да не отслабва бдителността си, за да не пропусне някое изчезване. Главният лекар взе един тампон от медицинското шкафче в мансардата и обтри с него областта около очите му, за да ги почисти. Кръвните дела, Гриолие. Ще стигна и до тях. Кажи ми само за какъв бизнес сутрите ставаше дума. Защо ти искаше да доближи още кораба си до Хела? Зениците на Куейдж видимо се разшириха. Защо мислиш, че съм искал точно това? Но поиска това, нали? Защо иначе той ще каже, че е прекалено опасно? Правиш ненужно много предположения, Гриолие. Главният лекар приключи с почистването на очите, после върна горните очила на мястото им. Защо така внезапно пожела утрите да дойдат по-близо? Години наред полага усилия да държиш копелетата на разстояние. А сега какво? Прииска ти се един от техните кораби да дойде до самия ти прак? Фигурата в кушетката въздъхна. В тъмнината изглеждаше по-материална. Гриолие отвори отново жалузите и видя, че жълто-зелената сувалка вече я няма на площадката за приземяване. Това беше само една идея, отвърна Куейдж. Каква идея? Виждаш колко са нервни напоследък утрите. Вярвам им все по-малко и по-малко. Баският ми се стори от онези, с които мога да работя. Надявах се да се споразумеем. За какво? Гриолие върна останалите тампони в шкафчето. За защита. Да докарам тук група утри, за да държа останалите по-надалеч. Лудост, отсъди главният лекар. За страховка, поправи го господарят му. Но какво значение има това? Те не проявиха интерес. Прекалено ги притеснява мисълта да приближат кораба си до Хела. Това място ги плаши също толкова, колкото и ги интригува, Гриолие. Винаги ще има други. Може би. Куейдж се държеше така, сякаш този въпрос вече го отекчаваше, сякаш беше някаква родила се сутринта фантазия, за която вече съжалява. Попита за кръвните дела, рече главният лекар. Коленичи и взе лекарската си чанта. Не мина гладко, но взех удвостат. Диригента на хора. Не трябваше ли да му прилеж? Малка промяна в плана. Министерството на кръвните дела, службата на Клок Тауър, посветена на запазването, обогатяването и разпространението на безкрайните вирусни щамове, произлезли от първоначалната инфекция на Куейдж. Почти всички работещи в катедралата носеха във вените си повече или по-малко от неговата кръв. Вирусът се бе предавал през поколенията, беше мутирал и съединявал с други вируси, пренесени на Хела. Резултатът беше хаотично изобилие от възможни ефекти. Много от другите църкви се основаваха или, в известен смисъл, бяха причинени от фини доктринални варианти на първоначалния щам. Министерството на кръвните дела опитваше да укроти хаоса, като изолираше ефективни и доктринално чисти щамове и се избавяше от другите. Индивиди като Востат често се използваха за изпробване на ново изолирани вируси. Ако се проявяха признаци на психоза или други нежелани ефекти, щамът се елиминираше. Востат си бе спечелил ролята на морско свинче след поредица от простъпки, но постепенно беше започнал да се изпълва с все по-голям страх от резултатите от всеки нов лабораторен опит. «Надявам се, че знаеш какво правиш», каза Куейдж. Сега имам нужда от Министерството на кръвните дела, повече от всякога. Губя религията си. Вярата на Куейдж беше подложена на ужасни спадове и отклонения. Когато не преживяваше такъв период, той никога не говореше, че губи религията си. Тя беше просто там, здрава част от самия него. Единствено по време на спадовете беше възможно да мисли за вярата си като за причинена по химически път. Тези интерлюдии неизменно тревожеха Гриолие. Куейдж беше най-непредвидим, когато го разкъсваха най-много конфликти. Главният лекар се сети пак за загадъчния витраж, който бе видял на прозореца в залата долу, питайки се дали той няма някаква връзка с това. «Скоро ще те оправим и ще бъдеш като нов», увери го той. «Добре. Имам нужда да се чувствам така. Предстоят проблеми, Гриолие. Очакват се големи ледовалежи в Гулве и Крейнч, които ще блокират пътя. На нас ще се падне да ги разчистваме, както винаги. Но се притеснявам, че дори Божият огън няма да ни помогне да не изостанем от Халдора. Ще наваксаме. Винаги го правим.
Може да се наложи да приложим драстични мерки, ако забавянето стане неприемливо голямо. В двигателна сила трябва да са готови за изпълнението на това, което ще поискам от тях. Дори да е немислимо. Кошетката се наклони отново на една страна, отражението й се пречупи и придоби нови форми в бавно движещите се огледала. Бяха разположени така, че да насочват светлината от Халдора към зрителното поле на Куейч. Където и да седеше, той виждаше света със своите очи. Немислимо, Гриолие, натърти той. Знаеш какво имам предвид под това, нали? Така мисля, отвърна главният лекар. И си помисли за кръв и мостове. Помисли си също така за момичето, което водеше към катедралата, и се запита дали, евентуално, не е задействал нещо, което вече не е в състояние да спре. Но той няма да го направи, помисли си Гриолие. Той е побъркан, несъмнено, но не чак толкова. Не чак толкова, че да поведе Лейди Моруина по моста, над пропастта на опрощението.